Добро утро! Денят започва. Аз съм Христина Христова. Хубав петък и успешен край на тази седмица ви пожелаваме целият екип. Редактор днес е Маргарита Иванова. В 5.55 слагаме начало на предаването. Ето така. Началото на края на третата вълна на COVID у нас. Така ли е? Кой ще и как се четат данните? Какво от тук нататък? С мерките, вакцинирането и с вируса. В студиото ще говорим с епидемиолога професор Мира Кожухарова, след нея и с главния държавен здравен инспектор доцент Ангел Кунчев. Учените се връщат в клас, кой кога, за графика, плановете за втори учебен срок. Отговорите от заместник министра на образованието Таня Михайлова. Политическите страсти продължават. Кой с кого и как ще управлява? Сценариите за бъдещето продължаваме да чертаем в студиото. Тук ще бъде Татяна Дончева. Така или иначе, както стана ясно, все още математическите и политическите сметки продължават. ЦИК вече обаче официално обяви и официалните резултати от изборния ден. Процентите, кой печели и с колко, както и разпределението на мандатите. Ето ги и тях. ГЕРБ, СДС получават 76 мандата, Има такъв народ 51, БСП 43, Движение за права и свободи 30, Демократична България 27, Изправи се, мутри вън 14. Анализ на тези данни ще направим и малко по-късно в предаването. Ако сте видели в някои от темите и имате въпроси към гостите ни, задавайте ги на нашата фейсбук страница. Ако пък искате вашето мнение да бъде чуто, гласувайте и коментирате в нашата анкета. Днес ви питаме, време ли отново учениците да се върнат в клас, но по график? Питаме сега и Румен Йовчев. Какви ще са водещите новини днес? Здравей! Добро утро, Хриси, и добро утро и нашите зрители. Нямаше нужда такива сложни маневри да правиш, за да ги изчетеш точните решения на Централната избирателна комисия. Аз след малко в новините ще ги кажа. Исках първо да ги кажа. Да, разбрах. Иначе, освен на политиката, разбира се, COVID-темата ще присъства и днес при нас. Макар да намалява процентът на новооткритите случаи, увеличава се броят на тези, които се нуждаят от интензивни грижи. От света прави впечатление поредната стрелба в Съединените американски щати. Този път е в предприятие за мебели в Тексас. Подробностите след малко в новините. А какво в спорта ще ни каже Иво Бързаков? Добро утро, Иво. Добро утро. Кръга на шегата в българските мебелни магазини не може да се получават такива неща, тъй като са затворени в момента. Али, бъдете толкова сигурен. Не се знае кога ще отворят, да. Ами, понеже ти започна ефира с идва ли началото на края на третата вълна, идва ли началото на края на приказката на Гранада в Лига Европа, след като Манчестър Юнайтед успя да спечели като гост първия дуел. Ще разберем през следващата седмица. Малко по-късно ще видим в спортната емисия какво направиха червените дяволи и как точно стигнаха до победата. Разбира се, посрещнахме и нашите медалисти от Европейското първенство по вдигане на тежести, така че ще говорим и и за тях. Поне с хубава новина също ще ни зарадваш в минутите в спорта в 6.30. Ще видим подробностите. Влади, какво ще бъде времето днес? Здравей! Добро утро! Сравнително студено в сутрешните часове, поне в температурно отношение. Доста райони има с отрицателни температури и днес. Такива райони ще има и в близките дни. Иначе, към края си е валежната обстановка. Предимно слънчево време днес, повече облаци в източна България, където ще има и превалявания. Постепенното затопляне ще продължи и през следващите дни при максималните температури. Благодаря ти и подробностите. Разбира се, веднага след първите за деня новини по света и у нас. Останете с нас в следващите 3 часа. Има какво да видите, за да не се налага след това да ви разказват. За мерките, решенията и очакваните резултати в битката с коронавируса. Гост в студиото – доцент Ангел Кунчев. Важен ли е изборът на ваксина и за какво да внимаваме? Отговаря епидемиологът професор Мира Кожухарова. Защо се стигна до раздор в коалицията Изправи се, мутри вън? Гост в студиото – Татяна Дончева. Кои ученици ще влязат в клас от следващата седмица и при каква организация? Заместник министърът на образованието Таня Михайлова. Наживо, как клиент си купи лекарства в столична аптека без да плати? И защо жители на българския северозапад снимат сметища и ги подреждат в изложба?
ще започнем с нашата анкета. Традиционно знаете, уважаеми зрители, всеки ден на нашата Facebook страница ви питаме за вашето мнение. И тъй като и днес ще си говорим и за образованието, което беше едно от най-потърпевшите в тази година на пандемия, питаме ви, време ли учениците да се върнат отново в клас при определен график? Да видим и първите 20 от вас как са гласували до този момент. Време ли е? Да, смятат повечето от вас. И малко от коментарите до момента. Борислав Георгиев Бинев, според мен е време нашите деца да се върнат отново в класните стаи, така е най-правилно. Иван Ангелчев, здравейте, мисля, че децата е крайно време да се върнат в училище. Ужасно вредно за тях да продължават да са часове пред таблети и лаптопи у дома. Трябва да са в клас, да имат нормални учебни часове и да се видят с учениците си и учителите на живо. Ако скоро не се върнат, смята Боби Николкин, в близко бъдеще ще имаме наобразовани млади хора с ограничено мислене, ако не е късно. И последният до момента коментар на Ивайло Георгиев. Мерките да продължат до 24 май, а не ваксинираните в неплатен отпуск. Вероятно става дума за учителите. Ще продължим тази тема и малко по-късно, както ви казах, с заместник министъра на образованието Таня Михайлова. Вярвам, че много от вас имат въпроси към нея. Ще говорим за графика на учениците от тук нататък. Задавайте въпросите си на нашата Facebook страница. Сега обаче към политическите теми. Интригата кой и как ще състави правителство стана причина за размяна на политически реплики между представители на част от партиите, които ще влязат в новия парламент. Липсата на ясно изразено мнозинство и сложните сметки за евентуална коалиция напрегна политическите отношения още преди завъртането на парламентарната рулетка за връчване на мандат. На този фон премиерът и лидер на ГЕРБ Бойко Борисов, както разбрахте и от новините, се отказа от депутатското си място, а в коалицията Изправи се мутри вън назрява разцепление. Премиерът и лидер на ГЕРБ Бойко Борисов използва личния си профил във Фейсбук, за да обяви, че се отказва от депутатското си място. В него той пише, че след като е победил в преките сблъсъци с неговите опоненти, не се нуждае от депутатски имунитет. След като провери как протича ремонта на свлачището край Рилския манастир и запали свещ в Светата обител, той направи анализ на изборните резултати. Аз съм благодарен на Господа, защото от 31 многомандатни избирателни райони моята партия печели в 24. ДПС в 3, Слави в 1, БСП в 1. Той призова политическите опоненти към толерантност на базата на резултатите от вота. Следващата партия след нас, разпространена в цялата страна, има 3 района взети. Ние имаме 24. Считаме ли, че сме победени, слизаме и не трябва да сме доволни с това, което сме направили. Както ние проявяваме винаги скромност и толерантност, така и те да проявяваме. Днес от ГЕРБ очертаха няколко сценария. При първия партията предлага структура, състав на правителството и програма за управление. Ако не срещне подкрепа, ще мине в опозиция. Така при втория сценарий Слави Трифонов трябва да поеме своята отговорност, стана ясно думите на Тома Биков. И сега очакваме да видим техните предложения, го казвам абсолютно добронамерено. И господин Станислав Трифонов трябва да излезе и да каже какви са му програмните намерения. Би било жест на политическа отговорност. Самия той да се кандидатира. Защо да е странно това? Лидера на втората политическа сила е потенциален министър-председател. От ГЕРБ са готови да подкрепят такова правителство, но без да отстъпят от тяхната програма и философия. Бъдещи коалиции и управления обаче извадиха на светло противоречие в Изправи се мутри вън. В денят започва на БНТ, Николай Хаджигенов се обяви за правителство на мълцинството, излъчено от партията на Слави Трифонов с широка парламентарна подкрепа. Ако те решат да го направят, ние ще ги подкрепим колкото можем, по всевъзможен начин, защото това е правилно в момента. На мен може би не ми харесва подкрепата от БСП, но ние нямаме друг избор. Ако искаме да убием ламята и корупцията, ще вземем подкрепата на БСП. И не това не означава да се оженим за БСП, не това не означава коалиция. Втори въпрос, който задавам от времето на протестите. Какво правим, ако ДПС решат да ни подкрепят? Ще кажем, не, вашите гласове няма да ги вземем. Майя Манолова и Татяна Дончева незабавно се разграничиха от Хаджигенов. Няма да позволим никакво петно върху парламентарната група на Изправи се мутри вън. Казали сме ясно, без ГЕРБ и без ДПС. Това е нашата кауза. Нашето категорично намерение, в случай, че някой е решил да се жертва за министър, включително и Хаджигенов, той да не бъде част от нашата парламентарна група. По-късно днес Хаджигенов заяви, че Манолова и Дончева очевидно не са нито гледали, нито чули, нито разбрали какво е казал пред БНТ. От ДПС заявиха за посветелност, че на този етап няма да коментират възможностите за съставяне на кабинет.
Лидерът на левицата Корнелия Нинова отново атакува Борисов във Фейсбук профила си. Тя го призова преди да говори за БСП да си гледа неговата партия. Нинова посочи още, че след 11 години управление и еднолична власт, той се оказва в ситуация да не може да управлява повече без гласовете на поне още две партии. Логично, след като всичко тръгна от нашето предаване, ще продължим и днес темата за бъдещето на коалицията Изправи се мутри вън. В студиото ще бъде Татяна Дончева. Шоумени в управлението, това вече е хипотеза и у нас след тези избори, но далеч това не се случва за първи път в света на политиката, особено през последните години на извънредни кризи, които накараха избирателите да търсят решение извън традиционните политически елити. Популизмът е много красива дума. Горд съм да бъда популист. Аз не съм политика, само обикновен човек, който дойде за да разруши тази система. Народният гняв често намира най-прекия път към властта през шоуто, превърнато в популизъм. Политическата класа, като не иска да ни гледа отвън, ще ни гледа отвътре. Успеха на Слави Трифонов е по изпитана рецепта. В Украина комика Володимир Зеленски, известен в ролите си на президент в шоуто си Слуга на народа, не на шега стана президент през 2019 с над 13,5 милиона гласа. Избирането ми само доказва, че хората са изморени от политиците, които през последните 30 години крадат, подкупват и грабят. Зеленски обеща да върне Донбас, алтернатива на руските нефтени доставки и референдум за НАТО. През 2009 година италианският комик Бепе Грило основа движението 5 звезди, антисистемно и популистко. Искаме да разрушим всичко. Имаме ясна програма. Партиите вън, гражданите вътре. С обещанието за гарантиран базов доход за всички италианци, бунт срещу диктата на Брюксел и евроскептицизъм през 2013-та 5 звезди печели 9 милиона гласа, през 2018-та 10 милиона и влиза във властта. Ние сме абсолютните победители в тези избори. Слави Трифонов обеща да върне властта в ръцете на народа. Ако българският народ, който по конституция е суверен, каже, че трябва да ходим всички с зелени гащи, ще ходим всички с зелени гащи. През 2016-та Трифонов инициира референдум, на който гласуваха над 3 милиона и 400 хиляди души, но предложенията му за мажоритарни избори, задължително гласуване и лев партийна субсидия не минаха. Бяха необходими 3,5 милиона гласа. Политическата класа получи звучен шамар от своят суверен, от своя началник с гласуването на този референдум. През 2021 Трифонов получи близо 600 000 гласа. Това е класически протестен вод с харизматично лидерство. Гневните и забравени хора, привлечени от идеите на популизма, антисистемност, пряко управление и народа срещу елита, гласуваха за Трифонов и екипа му. Това са хора, които иначе са изключени от процесите в много голяма степен. Именно обезправените, които нямат път до политиката, гласуват и за Бепе Грило в Италия. Пепе Грило изобрети деня озаглавен „Вървете по дяволите“, насочен срещу политиците, корупцията и най-вече медиите. Големият проблем на такива движения е един. Какво да правят, щом станат част от системата? Системата ги погълна. Не мисля, че ги е погълна. Те ще променят. Системата по-скоро им би трябвало да ги опитоми. Днес подкрепата за 5 звезди в Италия пада до 17%, а тази за Володимир Зеленски от 73% до 24%. Нито 5 звезди извади Италия от Европейския съюз, нито Зеленски върна Донбас на Украина. По-големи разходи за болнични и по-малко изплатени работни дни за временна неработоспособност, такава е равносметката на НОИ една година след пандемията. В условията на COVID-19 разходите на държавата за болнични, карантина и гледане на болен член от семейството са се увеличили с близо 75 милиона лева в сравнение с 2019. Обяснението – минималната заплата и средния осигурителен доход са по-високи. Оттам нараства и обезщетението за ден болничен. На този фон отново информират, че изплатените дни за временна неработоспособност поради общо заболяване през 2020 са с над 1 милион по-малко спрямо 2019. Шокът на трудовия пазар, нанесен от COVID-19, е причина много хора да останат без работа и да не могат да внасят осигуровки за болнични, обясняват от НОИ. Заради коронавируса, миналата година НОИ е изплатил близо 1 милион и 400 хиляди дни болнични за карантина и гледане на болен член от семейството. Размерът на ден обезщетени е нараснал с 44%. Децата от 1 до 4 клас се връщат на училище от 12 април.
Връщат се и част от учениците от 5 до 12 клас, така че общо в училищата да има до 40% от учениците. Големите отново ще сменят и ще се сменят по определен ред. Приоритет ще имат 7 и 12 клас. От понеделник в училище се връщат малките ученици от 1 до 4 клас. Връщат се и 7, 8 и 10 клас. Този път в първата група 10 клас сменя 12, тъй като 10-класниците имат национално външно оценяване, а 12 клас, които са с матури, вече успяха да се върнат два пъти. Тази група ученици ще учат до 23 април. Като втора група от 26 април са заложени 5, 9 и 12 клас. 5, защото са най-малките в прогимназията, 12 заради матурите. Тук влизат и 9-класниците, които са били най-малко присъствено в училище досега. Тази група ще учи чак до 14 май. Периода ще бъде 3 седмици, тъй като съвпада с великденските и майските празници, когато има множество неучебни дни и съответно графика ни от 26 до 14 май. Това няма да го видите в заповедта на министъра на здравеопазването, тъй като тя ще обхване периода на извънредните мерки, т.е. до 30 април. От 17 май, ако всичко върви добре, трябва да се върнат и последните 6 и 11 клас. Към тях е добавен и 7 клас. 6 клас обаче остава отново неправдан и ще е класът учил най-малко присъствено. За родителите означава една почти изцяло загубена година, защото по моите изчисления дъщеря ми беше на училище около 8 седмици. Това за мен е една загубена година. Вероятно не само за мен, но резултатите ще се видят по-късно. Затова, за да учат повече деца присъствено, синдикати и работодатели предлагат на училище да се връщат не по 3 класа от големите ученици, а по 4. Аз така като математик, изчислявайки риска, не виждам увеличение на ученици от прогимназиален и гимназиален етап с 10% или както е в нашето училище с 8% повече ученици да са някакъв много по-голям риск. Още повече, ето, например, в училище като нашето, от 1 февруари до 15 март имаме само 2 ученици, които са карантинирани. И още в училищата ще се разрешат практиките, дуалното обучение, индивидуалните изпити. Висшите училища ще възстановят само практически занятия. Колкото до предложението на омбудсмана за отмяна на националното външно оценяване след 4 и 10 клас, министърът каза, че това няма да се случи. Лесно можем да се плъзнем по линията на образователния популизъм. Това означава да отменим първо външното оценяване, след това вътрешното, след това може отсъствията да отменим и накрая самото образование. Министърът обобщи, че ситуацията в образователната сфера е два пъти по-добра, отколкото през месец ноември. Два пъти по-малко са болните и заразените. Дължало се на вакцинацията и онлайн обучението. Днес на нашите въпроси, а и на вашите, ще отговаря заместник министъра на образованието Таня Михайлова. Може да питате на нашата фейсбук страница. Маргарита Иванова, нашия редактор, ще обобщи въпросите към нея. И да ви напомня, че въпросът на деня пък също на нашата фейсбук страница е дали дойде време децата отново да тръгнат на училище по определен график. Гласувайте, след малко ще видим вашите коментари, а и гласуването до момента. И още един сюжет от вчера. Тир и цистерна се сблъскаха вчера сутринта на 6-я километър на автомагистрала Тракия. В резултат на удара цистерната се разцепи и запали. Автомагистралата беше затворена за часове в двете посоки. Малко преди 20 часа движението в посока Пловдив беше възстановено. Сблъсъкът е станал рано тази сутрин към 7.30 часа. Разлялото се гориво от цистерната предизвика огромен пожар, който се виждаше от километри. Към мястото на катастрофата веднага бяха изпратени 7 екипа на пожарната, линейки и полиция. В резултат на удара шофьорът на цистерната е загинал, а другият водач е ранен. На този етап не може да кажем каква е причината за инцидента. Възможно е, например, водачът да му е приушал, възможно е да е... заспал, а е възможно да е бил засечен от друг автомобил. Съмнително или по-скоро необичайно е било движението на цистерната, която в последствие се е запалила и по първоначална информация изгорявала и нейният водач. Заради катастрофата автомагистрала Тракия беше затворена и в двете посоки. Движението се извършваше по обходен маршрут по пътя Вакарел, Нови Хан, София и обратно. Това предизвика километрични опашки и от тук изнервени шофьори. Трябваше по-долу да отбият движението и да се мине някакъв обходен маршрут Ботевградско и пак оттам да се включим Елин Пелин и така нататък, защото тук е мазало. Аз имам работа и срещи в Пловдив, в които са мислят час, най-вероятно ще закъсне.
В 12 часа пожарът беше потушен и движението по автомагистрала Тракия в посока Бургас за София пуснато, но не и в обратната посока. Едно от нещата, които напълно логично днес ще коментираме, е политическата ситуация у нас. На този фон ЦИК вече обобщи данните от избора на народни представители. Ето ги и тях. Взимаме ги от официалния сайт на Централната избирателна комисия. Първа политическа сила ГЕРБ СДС с 26,18% и 75 депутатски мандата. Има такъв народ с 17,66% и 51 депутатски мандата. БСП за България, трета политическа сила с 15,01% и 43 депутати в следващото народно събрание. ДПС 10,51% и 30 депутати. Демократична България обединение 9,45% и 27 мандата. И последните в надчертата, които ще влязат в Народното събрание, са коалицията Изправи се мутри вън с 4,72% и 14 депутатски мандати. Както ви казах и след вчерашното ни интервю тук с един от съпредседателите на коалицията Николай Хаджигенов и разигралите се страсти през деня, днес продължаваме темата. Ще я бъде ли коалицията Изправи се мутри вън, при какви условия и какво от тук нататък планират за управлението на държавата и за собственото участие в едно такова управление? Ще коментираме малко по-късно предаването с Татяна Дончева. А в следващите минути с Влади Ковачев ще коментираме какво време ни очаква днес. Вчера отново не беше пролет, Влади. Ще дойде ли най-накрая това топло време, което очакваме? Да, действително и в момента не е никак пролетно. В много райони от страната и днес температурите са под нулата. Най-студено е в Кюстендил минус 4 градуса, в София също традиционно минус 3 градуса, по-топло е малко по морето, около плюс 2, във Видин и Враца до 4 градуса, но предстои затопляне. Още днес ще бъде по-топло в сравнение с вчера. Ето сега максималните температури в четвъртък. Вчерашния ден 6 градуса беше температурата в София, около 8-9 на морския бряг, където през целия ден остана облачно, на места с валежи. До 14 градуса стигнаха температурите във Видин. Опасно студено беше в планините на Мусала, минус 15 градуса в комбинация с силен вятър. Редно е да кажем, че днес ще бъде доста по-приятно времето, там предстои затопляне. И по планините, и навсякъде, нали, все пак? И в планините, да, сега можем да видим една много хубава снимка от Родопите, от вчера, снежната покривка, която се натрупа в село Елховец. Снимката е от Антон Байрактаров. Да се порадвате още малко на тази картина. Съвсем скоро вече очакваме пролетните сюжети, които могат да ни изпращат нашите зрители. Точно така, предимно слънчево време в близките дни, така че постепенно снега се очаква да почне да се топи. Да видим сега още едни хубави снимки от площада във Варна. Този така добре познат площад за мен, тъй като нерядко тук се е изкарвал някой лев с китарата. А, да. Нашите зрители, които не знаят, да кажем, че се справиш прекрасно и на това поприще. Да, музикално. Значи, чудесно занимание беше. Определено ми е близо до сърцето. Ето, както виждаме, и тук е валял дъжд. Да, и доста пусто. Може да кажем, че се спазват очевидно противоепидемичните мерки и хората все пак са решили, че няма да се трупат. Абсолютно, но не е случайно, че е пусто, защото там доста повалява в югоизточните части от страната и в миналите дни беше доста дъждовно. Там имаше и най-големи количества дъжд, отразени по-конкретно в област Бургас. И още нещо, може би, сега ще ни покажат, което може да коментираме. Сега, да, актуалната тема, която в момента и с теб коментираме, нали, за ниските температури, които бяха ниски в последните дни, не само у нас, но имаме и температурен рекорд в Словения, минус 20 градуса. Там в сряда беше обявено предупреждение от трета степен, код червено, за наистина необичайно ниски температури. Следващата снимка е от Босна, където също температурите сутрешните специално бяха много ниски. Редно да кажем, че такива ще останат и в нашата страна в близките дни. Нека да видим дни. И Босна, колеги. Нека да видим следващата снимка, да. Следващият линк, да. Следващия линк по-скоро, който, да. Който Влади ви е изпратил, въпреки че вече станахме за това. Ето я разликата само за един ден. Ами, разлика си. 20 градуса разлика за един ден. Тук, когато се оплакваме за рязката температурна промяна,
можем да видим тази снимка и да видим, че всъщност има и много по-тежко. Винаги може по-лошо, нали така? Винаги по закона на Мърфи. Температурни амплитуди, големи разлики, изобщо катаклизми, може да кажем, наистина на много места. Това се наблюдава не само у нас, на Балканите, виждаме и в Европа. Да, причината и тук е поредния средиземноморски циклон. Именно и той вече, който се изнася на изток, ще оказва в близките дни влияние на сутрешните температури. Сега обаче да погледнем максималните. Днес между 9 и 14, малко по-топло сравнение. Вчера все още под обичайните, но ще бъде предимно слънчево. След обяд над източната половина от страната ще има повече облаци, ще бъде там и по-ветровито. Възможни са и слаби превалявания от дъжд. Затопляне и предимно слънчево време, както вече анонсирахме в планините днес, с временни увеличения на облачността, изолирани, слаби, превалявани от дъжд, от сняг, пардон. Ще остане ветровито обаче, с умерен, временно силен северен вятър, но и той след обяд ще отслабва и в планините. Ако имате планове да почивате по планините, какво ще ги посъветваш нашите зрители? Чудесни условия за ски, чудесни условия за разходки. Снежната покривка в момента е най-високата от цялата зима, но е редно да кажем и, че опасността от лавини извън обработените ски писти остава повишена. И продължава ли сега тази смяна на топло, студено време, сняг, слънце? Какво ни обещаваш за следващите дни? За сега обещаваме, че тенденцията е да се затопля. Особено, както вече казахме, дневните температури, както виждате, с по 2-3 градуса всеки ден нагоре. Вече към понеделник, вторник и сутрешните ще се затоплят. Вторник, 21 градуса. Точно кога така. Ще дойде вторник най-накрая? Най-накрая се доближаваме до слънчевото и топло време, каквото е типично и за сезона в крайна сметка. Дали ще е трайно, един бог знае. Очевидно, трябва да свикнем с това, че преди да излезете, уважаеми зрители, просто погледнете навън. Това е най-точната прогноза. Виждате какво е състоянието навън. Лятото дреха, зимата хляб. Точно така. Нека така и да завършим обзора ни до момента на температурите навън. Чухте, Влади ви каза и току-що. Сега, вижте какво още сме ви подготвили в днешното предаване. Веднага след това едно кратко прекъсване, за да може пък Иво Бързаков след това да ви каже и спортните новини. За мерките, решенията и очакваните резултати в битката с коронавируса. Гост в студиото – доцент Ангел Кунчев. Важен ли е изборът на ваксина и за какво да внимаваме? Отговаря епидемиологът професор Мира Кожухарова. Защо се стигна до раздор в коалицията Изправи се, мутри вън? Гост в студиото – Татяна Дончева. Кои ученици ще влязат в клас от следващата седмица и при каква организация? Заместник-министърът на образованието Таня Михайлова. Наживо, как клиент си купи лекарства в столична аптека без да плати? И защо жители на българския северозапад снимат сметища и ги подреждат в изложба? Здравейте отново, уважаеми зрители. В следващите минути с Румен Йовчев по традиция ще направим обзор на социалните мрежи и сюжетите, които ви вълнуваха. Нека обаче да започнем с въпроса на деня на нашата анкета във Facebook страница Денят започва. Питаме ви, време ли учениците да се върнат отново в клас при определен график? Да видим как върви гласуването до момента. Тази тема ще разискваме по-късно в предаването с заместник министъра на образованието Таня Михайлова. Очаквано. Да. Да, разбира се. Повечето родители смятат, че е хубаво да се върнат учениците. Така както и ти и аз, между другото. Абсолютно подкрепям това, имайки предвид месеците, които изминаха. Да. Мисля, че е време. Това обучение не е много обучение, мене ако питаш, поне така съдейки по сина ми. Много искам да кажа нещо различно, но не мога да ти опонирам в случая. Между другото и главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев, ще бъде наш гост в минутите след 8. Ще го попитаме този път, добре помислена ли е тази мярка и колко ще трае тя, защото и това е нещо, което изнервя родители и учители. Постоянната промяна. Ходи се на училище, не се ходи. Но държа да подчертая, че примерно при дъщеря ми, която е 9-ти клас, оказа позитивно влияние това дистанционно обучение, така че действително... Има деца, които се справят добре. Да. Нека да
прочем и някои от коментарите на тази анкета. Красимир Вътев пише, много е говорено и писано по темата, да не кажа набито в главите ни, така че ще кажа само едно. Живеем в живота на кухите фрази и политическите безмислици, а подрастващите са залог на днешния ден, който ще предопредели тяхното бъдеще. Господин Вътев е малко по-песимистичен, но за политика и образование така иначе и се говори и в нашето предаване днес. Поне малките ученици, първи и четвърти клас, не трябваше да ги спират, пише Атанас Атанасов. Иван Ангелчев, ужасно вредно е за тях да продължават да са часове наред пред таблети и лаптопи у дома. Лазар Лозев, без графици, а да учат децата нормално, смята той, че може това да се случи. И едно доста радикално мнение на Ивало Георгиев. Мерките да продължат до 24 май, а не вакцинираните в неплатен отпуск. Ами, така сега е. Говорим сигурно за невакцинираните учители, но все пак нека да кажем, че вакцинирането е доброволен акт. Надявам се, че всеки е умислил добре своето решение по тази тема. Малко по-късно отново ще погледнем към вашите коментари. Пак ви казвам, ако имате някакви въпроси, време е да ги задавате, за да може после да чуете и отговорите към тях. Отиваме сега в Пловдив с нещо, което вчера коментирахме вчера или вече не си спомням кой ден с теб. Да, онзи ден, мисля, че да, да. Това е от групата Забелязано в Пловдив. Може би има някакво развитие, не знам, ако ще помоля... Маргарита, на така ще кажа защо. Понеже ние тогава, когато пуснахме този сюжет, сега ще пуснем и продължение. Малко по-късно нашите репортери, понеже отидоха на място да видят каква е ситуацията, ти самия каза, че това е изключително натоварено трасе. Много натоварено. И е много опасна тази дупка. Тук е индустриална зона, да, не случайно акцентирах тогава. Припомням това, защото след малко ще видим и репортаж. Кога ще бъде ремонтирано, какво се случва там, има ли вече инциденти. Има ефект, взети са мерки, да. Така че поздравления. Всъщност това е идеята да правим този обзор на социални мрежи. Като показваме нещо подобно, веднага да намерим и решение, ако можем ние като журналисти да попитаме защо това се случва. Така че очаквайте развитието на тази тема малко по-късно в нашето предаване. Хубаво да се погледнат и другите публикации. Тук имаше доста сигнали под този сигнал. Да, да, те са доста. Аз за това казвам не веднъж, когато сме го коментирали с теб, че е хубаво и общините да, следят, хора, които да следят, да следят за тези социални мрежи. А защо не и обзора на нашите социални мрежи? Сега да видим обаче как вече се ремонтира в София, ако може да се каже, това, че се ремонтира. Обаче, ако не се лъжа, това също го видях онзи ден. Това е от забелязано в София и беше когато така падна този лек снежец, да, който веднага изкара дрифтерите. Тук имаше... Тук си прави селфи, между другото, това момче. Прави си селфи. Мнозина се възмутиха на това, че след катастрофа той застава и си прави подобно селфи. Но в крайна сметка аз не мога и да преценя дали той е собственик на този автомобил, не знам. Но виждам в какво състояние е автомобила. Явно е гледал прекалено много бързи и яростни. Да. Имаше така... Кирил Нейков, предна броня цена. Също имаше коментари от сорта. То не си много засмях това. Изобщо. Не знам и надявам се, че няма пострадали. Какво е състоянието, да, и на шофьора. Надяваме се, че и няма. И не знаем дали действително е било дрифт или просто е пътно-транспортно происшествие вследствие на хлъзгавата настилка, която се образува по време на падналия сняг. Да, да, възможно е някой да те засече. Имаше така коментари с намигване, че колата, капака дори е сменен, че не е за първи път. Друг цвят е капака. На това акцентират. Виж, аз това пък не забелязах. Да, има някои, които са много наблюдателни и отделят внимание на тези елементи. А дано да му е за последен път на човека, ако не му се е случвало, ако му се е случвало и преди, наистина доста. Само доста да приятно. Отбележим, публикацията беше на Веселин Йорданов. И сега към нашия сайт. Към нашия сайт, защото, уважаеми зрители, знаете, и извън ефира може да видите интересни любопитни сюжети на bnetnews.bg. Българка е жената, обвинила актьора Арми Хамър в изнасилване. Твърди се, че жената, която се представяше като Ефи, е 24-годишната Ефросина Ангелова. Цялата публикация може да видите на сайта ни. Има и видео към нея, с снимки и така нататък. Тя споделя, знаете, смущаващи подробности за връзката с холивудския актьор. И в двете посоки вървят коментарите. Помним движението MeToo, което беше много популярно. Дали и как са се случили нещата, дали е просто изнудване и така нататък. Ето има ги самите... Тъй като го изгледах вчера този репортаж, тя го обвинява дори в канибализъм. Да, да, ужасни неща. Доста така сериозни упреци.
Но нека нашите зрители, така, които проявят интерес, да отворят на сайта ни, да прочитат. Препоръчваме. Да, и не само това, защото за секунда видяхме Спас Кьосев, който рекламира мобилното ни приложение. Ако вече трябва да излизате навън, изтеглете си мобилното приложение на БНТ и може и да гледате, и да слушате. Много удобно, вече е изпробвано от нас самите, така че може да се възползвате от това. Включително и за тази новина, някой да ви я разкаже, защото трябва да четете и да губите време. Имаме време пък ние за още интересни сюжети. Казахме, че трябва вече партиите да замислят за това да си махат предизборните плакати. Помниш ли? Ето една идея. Да, и това го видяхте. Не, шегуваме се. Горкото животинче магаренце си похапва предизборен плакат. Изглежда доста... Ами вързано така до казаните, според мен няма голям избор. Нещо трябва да преживя. Да, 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 ужасно. Няма политически контекст тази публикация, само да кажем. По-скоро като интересен сюжет ви го показваме. Цветан Атанасов публикува този клип. И не става ясно къде е точно ясно, това. Да. Петя, Александър Рангелови. Хора, бъдете внимателни на пътя. Всички имаме семейство, които ни чакат вкъщи. Пазете се. В насрещното си кара човек. Да. Объркал се най-вероятно. Нали така се коментираме? Само, че аз наистина си давам... не мога да си обясня. Как можеш да се объркаш в насрещно? Как влизаш просто в завиваш наляво, не тръгваш надясно? Много време трябва да си живял в Великобритания най-вероятно, за да направиш нещо подобно. Да, може, може и това да е причината да си свикнал с лялото. Но погледнете за какво става въпрос. Опасна маневра, много. Погледнете. Защото... между другото, преди около седмица на мен това ми се случи на Кръговото при Драгичево, рано сутринта идвайки на работа в абсурдната тъмница на това Кръгово. Люлин, а това е Люлин, точно така, за това се изсетих за околовръстното на София. Да. Та там по същия начин той дори човека ни си беше пуснал и фаровете, нещо измъкваше ли се от някъде, не можах да разбера. Добре, че бях вече достатъчно будна, за да го видя. Пак със шега гледам да подходя, но наистина това е много опасно. Хора, внимавайте. Сега понякога има действително някои участъци, някои трасета, които за миг започваш да се чудиш лявата или дясната лента да хванеш. Лента, ма това е Кръгово. Ти трябва да тръгнеш надясно при всички положения. Значи не ги оправдавам, не ме разбирай погрешно, да. Но действително просто човек трябва да внимава. Поне кара бавно, така че да можеш да реагираш. Той кара бавно, но този, който идва срещу него, не може да кара бавно. И това се е бързата лента. Може да свие така или иначе и дали ще има време за това. Добре, още малко сюжет имаме ли, колеги, да покажем? Защото след малко ще ви покажем нещо ето от тази група Северозапазване. Това се намира в Кула, България. Вижте за какво сметище става дума. И защо ви го казвам? Това е снимка. Това са снимки. След малко, буквално след минути, ние ще говорим с едни хора от тази група. Наско Цанов е човека, който ще ни разкаже за тази инициатива. Да снимат незаконните сметища в Северозападна България и да направят изложба с тях. Изкуство, провокация, начин да се замислим. Не минава и ден, в който наистина това да не го коментираме в нашето предаване. Знаеш. Надяваме се обаче, че така само на картинка някой ден ще ги гледаме тези сметища. Повече никога няма да се получат на това място. Виждаме, че може да се пази и чисто, може обаче и... Адмирации за това, че все пак е почистено, лечи си, че да. Така добре е почистено. Супергероите. Супергероите на последната година. Нова стена на супергероите в етюдите на София. Видяхме тази публикация. На 7 април отбелязахме Международния ден на здравето и празника на здравния работник. Имат повод да се гордеят със себе си. Заради всичко, което направиха в последната година. Така и да, заслужава. Много красив графит. Много красиво. То не знам дали е точното дума графит. То си е направо изкуство, картина на улицата. И с наистина с много благодарност. Да. Ами хайде да коментирай. Попадаме много често на... Понякога обаче така поглеждам, чудя се дали не е някакъв колаж. Да. Но хубаво е за всички да спазват законите. И Милян Душев публикува тази снимка, да кажем. Има два варианта. Неправилно паркиране и въобще пайка, тук не се церемони патрулка или кола. Не знаеш, че е забрано да се снимат полицейски автомобили? По принцип, да. Така, това е второто нещо, което да кажа. И другата версия е, че просто автомобила нещо е варирал. И това е... Което е според мен по-вероятното, но хубаво е, когато има такива публикации, създават усмивки в социалните мрежи. Да, така е, факт. Отиваме в, забелязано в София отново, Русица Константинова.
Ето какво написа тя. Днес имах нещастието да обиколя 3 центъра за временно настаняване на бездомни хора. Поразена съм, отвратена. Това ти предлага държавата като подкрепа, ако останеш на улицата. И трите центъра показва къде са. Да, двете снимки са от улица Ришки проход, Красна поляна. И сега си отговорих на въпроса, защо българи, млади и възрастни спят по улицата. Тя е останала потресена и отвратена. Действително много така потискаща картинка на този център за временно настаняване на бездомни хора. То май по-добре наистина да си навън, отколкото да си прибран в такъв дом. Държа да кажа, че това е публикация на госпожа Константинова, която ние ще проверим. Защото да, ако наистина това е така, наистина да се дължат и отговори защо е така. Ще тръгнем по следата и на този сюжет, защото трябва да се провери най-малкото, наистина. Гледам, че от преди 16 часа... Да, съвсем прясна публикация. Да. Виждаме, че наистина и... Вижда се, че от скоро снимката имам предвид... Да, оглеждайки така дърветата не се отцъпнали. Точно така, да, да. Не е нещо, което е старо, може би. Пак казвам, ще го проверим, просто го показваме като нещо, което направи впечатление. Не само на нас, очевидно. Ти имаме в Хисаря. Да, като говорим за сметища, аз също реших да разнообразя малко картата на България, тъй като показваме доста населени места. Забелязано в Хисаря, ако може само ще помоля редактора да пусне така публикацията на... Варвара Карнаух. Карнаух, ако някой от вас прави ремонт, изчиства старата къща или я бута, проверявайте, моля, къде пътуват отпадъците. Не е толкова скъпо да платиш контейнер, за да сложат поклук на специално определени места, колкото... Само, че от тук не виждам, ще те помоля ти да дочетеш. Когато някой ден децата ни ще ги гледат, обикаляйки с колелетата или дори ние, като се разхождаме малко извън Хисария. И те се раздрастват катастрофично по-бързо от дърветата. За сметищата става дума. Явно не, тъй като ти одеве попуснахме публикация от Северозапада с една похвална инициатива, където мислят да ги снимат. Явно в цялата страна имаме проблеми с изхвърлянето на тези отпадъци. Сега по този пост ми да прави впечатление, че има така коментар на Радостина Чавгова. Ако тръгнете на разходка над новия бетоновъзел, говорим за град Хисаря, направо е страшно, сметище с изхвърлени битови отпадъци през 200 метра. Срам и позор, завършва Радостина. Снимайте Чавгова и ни изпращайте такива коментари и сюжети. Благодаря ти, Румане, и за това. Много пламен преход ще направим, защото, както ви казах, уважаеми зрители, преди малко ви и показахме част от тази изложба. Наистина не минава и ден, в който да не говорим в предаването за сметищата, да не ги показваме и коментираме и сега виждате като сюжети в социалните мрежи. Сега ще говорим за хора, които са се захванали от Facebook групата Северозапазване. Ние също сме фенове на тази фен-група, както разбрахме, да снимат тези сметища и да ги покажат в изложба. На пряката ни линия е Наско Цанов. Здравейте, господин Цанов. Здравейте, добро утро. Изложба на сметища. Защо? Ами, след като тук преди няколко години разбрахме, че от Европейския съюз е спусната тази директива за закриване на сметищата в по-малките населени места, паралелно и в част от по-големите градове, се оказа, че хората започнаха да си изхвърлят боклуците абсолютно безразборно. Тогава се появиха и голяма част от тези нерегламентирани сметища. Паралелно ние направихме едно предложение, като в началото от предложението ние към община Кула за временно депониране на тези отпадъци. Значи, хората да има място, където да изкарат част от боклуците, които се събират в къщите им. Но така или иначе до този момент не получихме нито отговор от общините, нито отговор от кметовете, нито отговор по никакъв начин от по нашите предложения, които са входирани де-факто в общините. От тук нататък ние започнахме да снимаме всички тези сметища, като идеята беше хората да припознаят боклука си, малко да променим мисленето им, да отидат да си харесат боклука, който те си го изхвърлили и да го занесат на тези регламентирани места за изхвърляне. От тук нататък и самите институции отговорните да се самосезират и да поемат по-голяма отговорност. Разбирам, че това е провокация към всички ни и към отговорните институции, и към нас като общество, защото нещата са доста свързани. Ако няма кой да изхвърля боклуците си навсякъде, няма да има нужда от почистване и прочее. Но колко снимки вече имате? От кои места?
Къде е най-фрапантното или нещо, което ви е направило впечатление най-много? Първоначално снимките, които направихме, те са изцяло тук в Северозападна България. Най-фрапантни снимките са в община Видин и в община Кула. Като в община Кула сме заснели три огромни нерегламентирани сметища. От тук нататък сезирахме РИОСОВ Монтана. Следващите две големи сметища се оказаха във Видин, като кмета на Видин се самосезира за едното. Второто го получихме тук малко преди парламентарните избори, което е наистина огромно и там то е публично държавна собственост, неохраняемо, с гуми, с лекарства. Нещо ужасно е, което от тук нататък отново трябва да се самосезират кметовете и отговорните институции. Първата изложба я направихме в град Кула, в градския парк. Вече е на лице. Публикациите, снимките са сложени. Видяхме ги току-що и ние. Показахме ги на нашите зрители, като коментирахме социалните мрежи. Да, интересно място сте и за провокация отново сте избрали, защото виждаме една хубава алея с снимки на букулци. Да, ние вече започнахме да получаваме снимки на нерегламентирани сметища. Например, онзи ден се обадиха хора от Червен бряг, от Берковица, от София. Разбирам. Значи самите изложби набират. Благодаря ви много. Популярност, да. Надявам се, че ще постигнете вашата цел, защото тя е важна в крайна сметка и наистина пък съвсем скоро да направите една изложба преди и след, за да видим след как е почистено. Пожелавам ви успех и благодаря за това включване. Деня започва. Така продължаваме напред с новините по света и у нас в 7 с Румен Йовчев. За мерките, решенията и очакваните резултати в битката с коронавируса. Гост в студиото – доцент Ангел Кунчев. Важен ли е изборът на ваксина и за какво да внимаваме? Отговаря епидемиологът професор Мира Кожухарова. Защо се стигна до раздор в коалицията Изправи се, мутри вън? Гост в студиото – Татяна Дончева. Кои ученици ще влязат в клас от следващата седмица и при каква организация? Заместник-министърът на образованието Таня Михайлова. Наживо, как клиент си купи лекарства в столична аптека без да плати? И защо жители на българския северозапад снимат сметища и ги подреждат в изложба? Добро утро, уважаеми зрители! Отваряме по-голямата тема в днешното предаване, свързана с COVID-19, разпространението и мерките. И една от нещата, които вчера беше анонсирана, е връщането на децата в училище по определен график. Затова и ви питаме на нашата Facebook страница. Време ли учениците да се върнат отново в клас при определен график? Да видим гласуването ви до момента. И след това част от коментарите ви, повечето от вас смятат, че време децата вече да учат и присъствено след толкова време в къщи на онлайн обучение. Част от коментар, т.е. ще ви прочета и най-новия до момента. Гергана, трябва да се върнат, повечето не умеят да учат от вкъщи, а също затворени от дома им действа на емоциите и психиката. Мила Иванова, повече от необходимо е никакви графици, маски, тестове, стига толкова. Продължаваме тази тема и малко по-късно и с заместник министъра на образованието Таня Михайлова. Сега обаче от здравна гледна точка на въпроса. България поиска обща позиция на Европейския съюз за вакцинацията с AstraZeneca. Европейската агенция по лекарствата обаче обяви, че отделните страни трябва да изработят собствен подход към британската вакцина. За това ще говорим и AstraZeneca като цяло след малко в нашето предаване. Както разбрахте от анонса, тук вече е професор Мира Кожухарова, от която очакваме и повече информация за самата вакцина, такава каквато е, с нейните предимства, може би някакви недостатъци. Добро утро, здравейте. Здравейте. При това обаче, вижте и как в България ще се действа по тази тема, защото българските здравни власти препоръчват жени по 60 години да не бъдат вакцинирани с препарата, а за тези с повишен риск от тромбози в тази възрастова група да се предлага алтернативна вакцина. По данни на Европейската агенция по лекарствата, при вакцинирани с AstraZeneca над 25 милиона европейци, нежелани реакции, свързани с тромбози, са засечени при 88 случая. ЕМА потвърждава, че като цяло съотношението полза-риск е положително.
и ваксината може да бъде прилагана. Но към момента намира възможна връзка с прилагането на ваксината и тези изключително редки нежелани лекарствени реакции. Затова и в България при жени по 60 години с предпоставки към тромбози се въвеждат ограничения. Всеки един лекар в страната знае какви са рисковите фактори за тромбоза и следователно в информираното съгласие и с разговора с пациента трябва да предлага различна ваксина от AstraZeneca в тази възрастова група. За жените по 60 години, при които няма такива рискови фактори, използването на британската ваксина е допустимо, но трябва да се следи за следните симптоми. Задух, болка в гърдите, подуване на долни крайници, продължителна болка в корема, главоболие или размазано виждане. Затова е изключително важно, ако някое лице, на което е поставена ваксина, има такива симптоми, да се консултира с медицински специалист и съответно да бъдат предприети максимално бързо действия. Редица европейски страни вече също взеха решение за различни ограничения при прилагането на препарат. В Норвегия и Дания е изцяло забранен, а в Испания е допустимо да се използва само за хора над 60 години. В Италия и Германия се препоръчва да се ограничи прилагането му при хора под 60 години, във Франция под 55 години, а в Великобритания под 30 години. Полезно е да кажем и какво не препоръчваме. Не препоръчваме да се спира всякаква вакцинация, за който и да е отделен човек, в която и да е възрастова група. Препоръчваме една ваксина пред друга за определена възраст, но заради максималната предпазливост, а не защото имаме сериозни опасения за безопасността. От Европейската агенция по лекарствата уточниха, че държавите трябва да изберат подхода си към вакцинацията с AstraZeneca в зависимост от нивата на заболеваемост и наличието на алтернативни ваксини. В България заболеваемостта в последните две седмици е спаднала с 7%. От общо 13 890 поставени в последното денонощие ваксини, 1560 са на AstraZeneca. Такива са препоръките. Професор Кожухарова, сега ориентирахме ли се? Какво може, какво трудно, не може? Трудно може човек да се ориентира от това, което чухме. Както виждаме, в различните държави различни препоръки се дават. Препоръките на самата агенция по лекарствата не са много консистентни, бих казала. Така че нищо чудно, че преди това чухме резултатите от анкетата във Франция, че 75% от населението започва да не вярва във ваксината, което е много опасен процент. Всъщност такива противоречиви послания обикновено водят до такъв резултат. Нагледан пример, не първи по време на тази пандемия. Действително, в тази ситуация би било много по-разумно Европейската агенция по лекарствата да формулира едно общо становище, виждане или насоки за всички държави членки, което да бъде прието след съответна дискусия при тях. Този разнобой във възрастовите групи, които се появяват, даже към него бих добавила нещо друго. В началото, ако си спомняте, когато тази ваксина се появи, първите препоръки бяха на възрастни хора да не се правят. Тоест, същите категории, за които сега се препоръчва. Това е тотално противоречие. И какво? Това обърква хората. Това обърква хората и те започват да си мислят с основание, вероятно, за себе си, че има нещо много притеснително, което не е така. И което е за голямо съжаление действително, защото досегашната епидемиологична практика е доказала, че най-сигурното средство да се повлияе на епидемия без да изчезне тя абсолютно е да има ефективна ваксина и тя да бъде приложена възможно най-масово. Но ако наистина се получават такива тромбози, които могат да бъдат доста сериозни, тогава ползите и вредите, какъв е баланс? Във всички случаи ползите са много по-големи. Разбира се, когато се смята отношението полза-вреда, то е за цялата общност, то е в проценти и всеки отделен човек може да каже да, действително, ползата може да бъде огромна за обществото, но за мен лично как стоят нещата. Всъщност, определението на агенцията по лекарствата също не е достатъчно ясно. Говори се за възможна връзка. Всъщност, това не е причинно-следствена връзка. Доказана. Причинно-следствената връзка предполага да се каже, че именно тази причина, да речем в нашия случай, тази съставка на ваксината действа по
определен начин на някакъв орган и се получава такъв резултат. Някакъв такъв коментар към момента не виждаме. Нека да отбележа, макар че не е в областта на моите специалности, може би е по-добре тук да се изкажат специалисти по съдовите заболявания. Общо взето тромбоемболичните проявленията на тромбоемболиите са нещо много често. Това е една често срещана патология в човешкото общество. В нормални обстоятелства, сред обществото като тяло, между 1 и 3 души всяка година заболяват, което означава, че говорим за случаи, регистрирани между 1000 и 3000 на 1 милион население. А тук събитията, за които ни съобщават, са във всички случаи, примерно между 1 и 6 случая на 1 милион. Тоест, говорим за едно явление, което много по-рядко се свързва с тази ваксина. Разбира се, тук трябва да се направят повече изследвания, нещата да бъдат изказани по-категорично, но мисля, че е крайно време да престанем с противоречивите послания, защото хората буквално не знаят какво да правят сега. Аз много бих искала да ги посъветвам да се вакцинират, защото това е начина. Не е начина да се спират децата от училище, младите хора да стоят вкъщи, университетите практически да не работят. Начинът е хората да се вакцинират. Да, но когато, понеже тук винаги поставям разговора в контекста на някаква статистика, на някакви цифри, дори един човек да попадне, той да попадне в тази статистика, за него това е голям проблем, нали? Така. Трябва да го отбележим. Сега има вече наистина доста притеснения сред хората, които са сложили първа доза на AstraZeneca. Някои от тях възнамеряват най-вероятно да се откажат от втора, поне такива зрителски сигнали имаме. Какво ще ги посъветвате? Достатъчно имунитет и антитела ли са сградили с първа доза? Могат ли да се лишат от втората? Общо не е разумно човек да се отказва от втората доза, защото разликата не е много голяма в интерес на истината, поне по наблюденията, които към момента се публикуват. Колко е разликата между първата и втората доза? Мисля, че около 6% беше. Много малък процент е, действително. И доколкото за всеки поколен човек не може да се каже точно в каква степен е изработил антитела, доколко е продължителен и напрегнат имунитета. Но по принцип е по-разумно да има 2 дози. Сега, ако хората много се притесняват, понеже у нас към момента няма такова обсъждане и решение едната ваксина да се смени с другата, макар че принципно това би могло да се направи, да речем при пристигането на ваксината на Johnson & Johnson, която и така или иначе се прави с 1 доза. Т.е. за рискови контингенти, които имат толкова голямо притеснение, че не искат да получат втората доза от ваксината на AstraZeneca, макар че пак казвам, след като при първата инжекция не сте имали никакви проблеми, защо предполагате, че при втората непременно ще възникнат? Това обикновено всъщност при тази ваксина първата доза е тази, която причинява около ден и половина грипоподобно заболяване, което не е много приятно. Но Сам докато коментираме първата и втората доза, вярно ли, че първата доза създава антителата, а втората доза реално ги активизира по някакъв начин? Извинете ме, ако не се изразявам. Не е точно така. Точно. Не е точно така. Значи, по някакъв начин, всъщност, ваксината, както и причинителя, задейства цялата имунна система на човек и имунологичната реакция при инфекциозните заболявания винаги има 2 компонента. Антитела и клетъчен имунитет. Тук не знам защо в България поради разни дискусии ги разделихме, като че ли става дума за различни хора, за различни видове имунитет. Не е така. Тоест, задейства се клетъчните компоненти, нека така простичко да кажем, на имунитета, изработват се антитела. Втората доза фактически действа като една подсилваща доза, защото организмът вече знае как се произвеждат тези антитела, клетките са активирани, но такова допълнително стимулиране на имунитета го прави по-продължителен и по-напрегнат. Между впрочем, контакта с живия причинител изпълнява същата роля. Така че човек, когато е вакциниран, при всяка среща с причинителя, всъщност неговата имунна система се събужда и е готова да реагира. Но от ваша професионална гледна точка, заслужава ли си риска, когато говорим, че толкова малък процент е за втората доза, ако наистина правилно си спомня около 6%, заслужава ли си този риск да се поеме с втора доза? Значи, към момента становището на агенцията по лекарствата е, че вярно, че там също е казано доста обтекаемо, че няма достатъчно наблюдения и може би при втората доза, ако става дума за имунна реакция, най-вероятно тази имунна реакция, ако ще се проявява, да се прояви при първата доза. И при втората вече да я няма. Няколко зрителски въпроси. Казахте, че е възможно, поне трябва да се обсъди
даването на втора доза от друга ваксина, например РНК ваксина, е възможно това? Първа AstraZeneca, РНК ваксина, втора доза? Всъщност, тук няма данни. РНК ваксините, за тях има определено изискване да са в две дози. Тоест, ако се премине от ваксината, която е векторна с преносител вирус на AstraZeneca към РНК ваксина, може би би трябвало да има две дози. От тази гледна точка си мисля, че може би ваксината на Johnson & Johnson, която също е се пренася антигена от вирус, би била по-подходяща, но това е един краен вариант, който не намирам да е много разумен. Разумно е да се направи просто втората доза. А колко време, ако се прибен... Защото има вече данни за някои страни, които правят подобно смесване на дози, така да се каже. Колко време трябва да мине от първата доза, да се постави втора, друга? Във всички случаи, поне интервала, който е предположен при първата ваксина. Между другото, казва се с ваксината на AstraZeneca, така или иначе дава възможност да се доста дълго време да се обсъжда. След 10-12 седмица след първата инжекция, това в България, като за масата от хората, се получава след средата на май. Имаме време още да получим решение и на ЕМА, и да имаме собствен опит, но не би трябвало хората да се отказват от вакцинация заради сега тези дискусии обществени, които не мисля, че са много уместни. Да имат информация най-малкото и сами да преценят. Наистина, за това и правим и тези разговори. Благодаря ви отново, че сте тук, за да давате тези отговори. Въпросите продължават да валят към вас. Нужно ли е след вакцинация да се приеме профилактично препарат за разреждане на кръвта преди риска от образуване на тромби? Не. Категорично не. Какво означава прилагане на ваксина с повишено внимание при жените по 60 години, каквато е препоръката на здравните власти? На този въпрос не мога да отговоря. Тази препоръка според мен не е добре формулирана. Аз мисля, че ваксините винаги се правят с повишено внимание, а не специално по отношение на тази или определена възрастова група. Пък другите така отгоре-отгоре ги правим. Това не се прави с ваксините, но хората трябва да бъдат предупредени. Може би това са имали предвид в тази формулировка. Необходими ли са предварителни изследвания преди поставане на ваксина и какви? Не. Категорично няма нужда. Въобще няма такава практика преди вакцинация да се правят изследвания. Но е достатъчно да си кажем абсолютно всичко на лекаря. Тоест, наистина да не е проформа това, тази информация, този преглед с лекаря, така ли? Понеже говорихме за тромбоемболиите, опитах да спомена, значи тези заболявания по принцип се срещат по-често при жени. Някои от тях са генетично предразположени. Така че общо взето лекарите това нещо го знаят. Хората също го знаят, но говорим за едно много рядко срещано явление, с което в България все още не сме се сблъскали. От друга страна, тромбоемболии, инсулти и така нататък у нас има много. Понеже живеем спокойно, знаейки, че има такива болести, нека да се отнасяме спокойно към ваксината. Като гледате как върви вакцинирането до момента и разпространението на коронавируса, т.е. и хората, които са преболедували, близо ли сме до онзи колективен групов имунитет, който малко ще ни успокои? До свещеното число 70%. Примерно. Да. Не съм сигурна доколко това е всъщност правилно или умозрително определен процент, 70%, но така или иначе към момента данните показват, че втората вълна, леко по-висока от първата на тази пандемия, започва да върви надолу, което показва, че освен реално преболедувалите и регистрирани хора, вероятно е имало един голям процент от хората, които безсимптомно са изкарали заболяването и те си добиват един естествен имунитет, който е продължителен и напрегнат. Хората, които са боледували, трябва да бъдат спокойни, защото те, както вече казах, освен антитела имат и клетъчен имунитет и клетките ще помнят този вирус. Хората, които са вакцинирани в България, за съжаление, са все още много малко, притеснително малко. Притесняваме мен лично това, че се създава едно недоверие към ваксините, което по никакъв начин не е от наша полза. Така че би трябвало да се организира по-добре обхващането на хората, които са изложени на висок риск. Факта, че в момента има толкова много хора в интензивните отделения, в скоби, те са повече отколкото при предишната вълна, показва, че все още не са обхванати тези, за които това заболяване е най-опасно. Тези, които могат да умрат от тази инфекция. Така че нещата трябва да се ориентират в определена степен към хората с хронични заболявания,
отношение, независимо от това на каква възраст са, и към възрастната част от населението, която всъщност пълни болниците и интензивните отделения включително. Действително, нека, ако толкова много притеснения има по отношение на тази ваксина, макар че аз не ги подкрепям и смятам, че ваксината е добре, да се предлагат на хората други ваксини, но да бъдат ваксинирани. На финал на нашия разговор, миналата година големи надежди се възлагаха вируса да се самоограничи в по-топлите месеци. То опроверга тези очаквания. А сега с новите видове, така ли? Но с новите видове, какво може да очакваме сега с затоплянето на вируса? Аз тук ви нося една графика, която показва на лордометър, показва как се развива въобще от началото на пандемия в България ситуацията. И както виждате, в топлите месеци случаи имаше, те не могат да изчезнат тотално, обаче върховете на втората вълна фактически и третата са в зимния сезон. Да, може би имах предвид по-скоро в по-широко хват. Ограничаването предполага намаляване на случая по време на пандемия. А сега това възможно ли е? Възможно е, да. И ние всички очакваме, че през лятото пак ще наблюдаваме тази ситуация, което обаче не означава, че през есента вируса няма да се появи отново. И тук вече имаме ваксини, имаме очакване през есенно-зимния сезон да дойде този вирус. Би трябвало да опитаме да го изпреварим и да се ваксинират колкото може повече хора. Наистина да се подготвим, както се казва този път. Много ви благодаря за това интервю, професор Кожухарова. Надявам се, уважаеми зрители, че получихте важните отговори, поне онези, на които успяхме да зададем въпросите. Очаквайте и тук да дойде и доцент Ангел Кунчев, така че продължавайте да ми пишете на нашата Facebook страница и въпроси към него. Кратко прекъсване за реклама, а след това и с още интересни сюжети от страната и политика. Здравейте отново, уважаеми зрители! С важна информация за столичани продължаваме. През почивните дни третата линия на метрото ще бъде временно спряна. Причината е, че системите на новия участък до Горна Баня трябва да бъдат свързани с софтуера. С още информация Софи Цветкова включваме сега. Добро утро, Софи! Добро утро, Хриси. Точно така. Събота и неделя третият лъч на метрото ще бъде временно затворен. Третият лъч, знаете, движи се от станция Хаджи Димитър до Красно село. Сега казвам добро утро на инженер Николай Николов, заместник, началник управление експлоатация. Добро утро. Каква дейност ще се извършва през уикенда? Добро утро на зрителите на Българската национална телевизия. Едно уточнение, както споменахте, третата линия няма да бъде спряна, ще бъде затворена за пътници. Това е част от процеса по въвеждане в редовна експлоатация на четирите нови станции. Това са метростанции от Товче Купел до метростанция Горна Баня и 4 км железен път. Напълно нормална практика, що се отнася до подобен род системи. През това време ще бъде актуализиран софтуера на системите за контрол и управление на цялата трета линия, така че да обхващат и новите четири станции и преди всичко ще се извършват тестови изпитания. Общо за събота и неделя са предвидени по 16-часови тестови изпитания. Софтуерът е многократно валидиран и тестван в тестовия център на фирмата-изпълнителка в Германия. Но въпреки всичко, за да са напълно спокойно пътуващите, т.е. в понеделник да се качат и да се возят без каквато и да е опасност, трябва да бъде проведен този комплекс от изпитания на терен, на местна почва тук в София. Възможно ли е да се получи забавяне и тестовете да продължат по-дълго от очаквано? Имайки предвид, че фирмата изпълнителка е голяма фирма, както казах, софтуера вече е тестван, не очакваме някакви сериозни промени в времетраенето на тестовете, така че понеделник очакваме пътници. Кога столичани ще могат да използват новият участък, новите 4 линии на столичното метро? До края на месец април трябва да бъдат пуснати всичките 12 станции на трета метролиния. Разкажете ни за степените на актуализация. Може би имате предвид на автоматизация.
има 5-степенна скала за ниво на автоматизация, започвайки от ниво 0, най-високото е ниво 4. Системата за третата метролиния е ниво на автоматизация 3, като има възможност да мине към последното ниво на автоматизация 4, само с софтуерен апдейт, т.е. целият наличен хардуер, както като бордово оборудване на влаковете, така и като крайпътно оборудване, е налично. А при четвъртото ниво на автоматизация ще се заключат просто кабините на машинистите и влаковете ще пътуват напълно автономно. Отстранени ли са проблемите, които знаем преди време имаше с линия 3 и подпочвените води? Напълно отстранени. Всички пътуващи с метрото на София и граждани на столицата могат да бъдат спокойни с участъка Хаджи Димитър театрална. Благодаря ви за тази информация. За придвижване на гражданите ще бъде осигурен автобусен транспорт. Колеги, към вас. Благодаря ти, София. Имайте го предвид, уважаеми зрители, онези от вас, които ползват метрото. Сега ще ви разкажем за нещо изключително нагло. Кражба от аптека в София. Случаят от столичния булевард район Оборище. Кадри от видеонаблюдението в аптеката са запечатали действията на мъжа. Сигнала получихме от собственика на търговския обект. На каква стойност е загубата и подробности за това престъпление ще научим сега от Кристиян Гаров. Добро утро! Добро утро! Намираме се във въпросната аптека, където е станала кражбата. Престъплението е извършено малко след 13 часа в сряда. Загубите за обекта не са големи, в размер на 30 лева са, но това не е единичен случай. Но подробностите ще разберем сега от собственика на аптеката, Невена Цанева. Госпожо Цанева, кажете ни първо, каква беше хронологията за тази кражба? Аз ще разкажа как се случиха нещата, но искам да не бъдем толкова крайни, да не кажем кражба, защото това се случи в деня на здравния работник. И вместо да ни поздрави, човека може би е бил разсеян и така си ги взе лекарствата бързо, може би е видял, че паяка дига колата му. И аз вярвам така в доброто начало в човека. И все пак... Може би да ни гледа. Благодаря ви за това, че излъчвате в момента моето обръщение. Нека да знае, че сред аптекарите битува едно правило, че лекарство, което не е платено, не действа. Така че да внимава в картинката. И ми просто била при колежката, влиза, иска едно лекарство, второ лекарство. И когато поисква третото, за което тя трябва да отиде в тази част на аптеката и да бъде в гръб, той така вижда какво елегантно, финно, бърка, взима ги. Съвсем хладнокръвно си излиза, спокойно. Излиза си вече накрая в другия запис. Вижда как почти закача един възрастен човек от опашката и тръгва вече да тича в неизвестна посока. И каква беше реакцията на служителката, след като установи? Тя принципно е отскоро тук и ви се случва втори такъв случай на опит за измама. Тоест направо си измама първия път. Това беше между другото преди години много, много модерно, нали? И проучват, дори името ми бяха разучили и казват Невена, поръча да донеса това и тъй като добър служител дошъл, нали, отскоро, казва да, дава парите. Така си бях здобила преди години с една брадва. Сега се здобих с... Моля, с брадва? Да, брадва, да. И какво да правите право? Еми, и аз това питам, а сега вече са по-професионално насочени пликчета на елонови, оставили, които, примерно, една трета от... струват една трета от това, което тя е платила, но... Добре. Казахте, че преди от такива случаи, кога беше последния подобен случай с кражба на някакъв вид? По този красив начин. Пак тя беше само при 2-3 години при една колежка, която беше по-възрастна и по-така трудно подвижна. И той беше накарал да стъпи на едно столче, нещо отгоре да вземе. И каза, ах, вземете да паднете, ще дойда да ви подкрепям. И тогава за каква стойност са лекарства? Горе-долу такава, но те бяха такива противоалергични лекарства, които ги използват наркоманите в някакво съчетание. Така че там е простана. Тук виждате, че... Добре, как си го обяснявате това действие? Нямам обяснение. Как го определяте, айде? Аз казах, това е просто разсеян човек, който е забравил да ги. Разсеян човек, който е забравил да ги плати. Полицията сигнализирахте ли? Естествено, че не. Аз очаквам той да дойде да се извини с букет цветя за празника на патерица. И накрая, финално да ни кажете вашия съвет към колегите ви.
да бъдат по-бдителни, може би? Не, аз, тъй като ние с вас се запознахме във Фейсбук, вие видяхте клипа, който бях пуснала в групата за оборище, там получих един съвет да вземем и ние да се оборудваме с тези метални решетки, които са като при златарите и валутните бюра, плюс всичките ни задължения, да си имаме едно копче, след всеки клиент пускаме. И това. Просто си отварят очите на 4, защото те вече са на 16 и още на 4, не знам на колко ще стане. Добре, благодаря ви за това участие, така както разбрахте. Малки загуби за въпросната аптека може да определим като голям срам, пък действията на въпросния мъж. Надяваме се подобни случаи да бъдат все по-рядко. Колеги. Придоби голяма популярност и клипа. Може би някой го е разпознал, така че да бъде пък и заловен този човек. Благодаря ти, Кристиян. Според данни на Агенцията по заетостта, Благоевград се нарежда на трето място по безработица в страната след София и Пловдив. Освен челното си място по брой безработни, Благоевградска област остава с най-ниското работно възнаграждение. За година средната брутна работна заплата за областта е 992 лева, каквато е и в област Видин. Цветомир Шопов има средно специално образование в строителен техникум. От дълги години работи като шофьор. 48-годишният мъж има две деца близнаци. За да може да плаща образованието им, е принуден да замине за чужбина. Дъщеря ми учи в частен колеж. 3000 лева е семестъра. Как да се образува това дете? Преди да замине да работи в чужбина, и двамата с съпругата му са работили, но средствата за издръжка на семейството не стигали. Работихме на по две работи, по 13 часа работехме, които по договор са на 8, но аз работя 13 часа, които не ми се плащат, нощният труд не ми се плащаше. Това е положението. Мъжът се е върнал у нас от чужбина и сега разчита да намери работа чрез програмите по заетост на бюрото по труда. Носталгия, родители, семейство, всичко е тук, затова се прибрах. Смятам, че няма да си намеря лесно работа, защото имам изисквания все пак, не мога да работя за без пари. През февруари броят на регистрираните безработни в Благоевградска област се е увеличил с малко над 1% спрямо същия период миналата година. От началото на годината броя на регистрираните безработни лица в петте бюра по труда на територията на област Благоевград намаляват с 389, а спрямо аналогичния период на предходната 2020 година имаме едно увеличение от 1,5% пункта или с 2194 лица. С най-голямо равнище на регистрирана безработица отново са общините Белица и Якоруда на територията на област Благоевград. Най-голям процент от хората, които са изгубили работата си, са били заети в сферата на търговията, хотелиерството и ресторантьорството. В същото време именно и тези работодатели, в зависимост от поръчките и обема работа, който имат, също обявяват свободни работни места. Най-трудно работа намират хората над 50 години, тъй като на пазара на труда се търсят предимно млади кадри. Много е по-трудно, защото ми оказаха на едно место, така за в магазин за обувки беше, вика, при вас е по-трудно, вика, защото това не мога да помните и така. Лицата над 50 годишна възраст срещат затруднения, затова, че нали, повечето от работодателите предпочитат има по-млади хора, но в същото време пък има и доста голям брой работодатели, които не имат и лица над 50 годишна възраст, защото аз посочих нали, причината, по-голямия и опит, който притежават професионален, умения и компетентности. И тази година работодатели могат да кандидатстват по програма за насърчаване на заетостта за безработни лица от различни целеви групи. Разговорите за възможни и невъзможни коалиции вече започнаха в телевизионните студия. Започнаха ли обаче реалните такива? Това ще дискутираме в следващите минути с Татяна Дончева от коалицията Изправи се, мутри вън. Здравейте, добро утро. Добро утро. Позволете ми обаче в началото на нашия разговор с един подарък да започна към вас. Може би знаете, може би не знам. В изборния ден тук имахме едни малки художници, които заедно със своя ментор, художника Иван Яхнаджиев, рисуваха изборите, бъдещето, както си го представят те. Това е картината на Марк. Искам да ви я подаря. Така той вижда бъдещето. Което до голяма степен в момента все пак е в ръцете и на политиците. Така че за това ще говорим и сега. Вчера, госпожо Дончева, тук си говорихме с вашия колега, адвокат Хаджигенов, за това какви коалиции от тук нататък се предвиждат. Това малко ви възмути. Защо? Мене нищо не може да ме възмути. Дето се казва, аз вече съм един от доените, така че съм виждала какво ли не. И нищо не може да ме възмути.
Но, защо свикахте тогава тази пресконференция след това? В политическия живот журналистите много обичат сензации. Не може да се обясниш винаги защо едно и също изречение в един момент не предизвиква никаква реакция, а в друг момент може да предизвика взрив. Вчерашното интервю на колегата Хаджигенов предизвика взрив, което наложи да се даде някакво пояснение след обяд, за да може нещата да се оталожат. Дали те са се оталожили или не, и дали им трябва повече време за оталожване, това оставям настрани. Но, като имате предвид реакцията в социалните мрежи, която беше още по-бурна от тази между политическите субекти, включително между нашите потенциални и досегашни партньори от Да, България и от Има такъв народ, си мисля, че е правилно дадения брифинг след обяд да се състои. Да, възможно е и така да се погледне на нещата, но всъщност вие разпалихте огъня, като казвате, че може да се откажете по някакъв начин от неговата подкрепа. Говоря на господин Хаджигенов, ако има такива намерения. Може би трябва да кажем още няколко изречения. Когато кажеш изречението аз съм готов да се жертвам за депутат, зрителите се отнасят малко снисходително. Да се жертвам за министър. Се жертвам за депутат беше казано няколко пъти по време на кампанията, включително във вашето студио, но никой не му обърна внимание. Вчера прозвуча изречението аз съм готов да се жертвам за министър и това предизвика буря в социалните мрежи. Сега оставям настрани как звучи аз съм готов да се жертвам за министри. Аз, дет се вика, и в нашата коалиция от тия, които влизат в парламента, познавам още 4-5, които са готови да се жертват за министри. От останалите групи също така имам едно 40-50 човека, които са готови да се жертват за министри. Нищо ново от Големанов. От Големанов насам нищо ново. Затова не смятам, че трябва толкова буквално да се приема това, както в социалните мрежи, така и от тия хора, които ни общуват по Фейсбук, така особено пък от журналистите. Особено от журналистите, тъй като те са обръгнали и вече имат да, ние тук зададохме някаква, въпрос. Да, някаква само по-готова. Само да кажа, трактовката тръгна след това. Ние тук задавахме въпрос и получавахме отговори. Въпросът вчера беше чисто математически. Дали би било едно стабилно правителство при така създалата се конфигурация, която виждаме и днес вече официално обявена. И отговорът тогава беше, без подкрепата на БСП това е невъзможно. Вие какво мислите? Трябва ли ви подкрепата на БСП? На нас, като последна парламентарна група, не ни трябва нищо. Ние сме последните в редичката. Факт. Има първи в редичката, втори в редичката, има избор на президента. И президента, когато прави избор на третия субект, той също изхожда от обстоятелството, че предстоят президентски избори, че неговите съветници също ще направят някои математики, като например, трябва ли му веднага служебен кабинет? Трябва ли му малко по-късно служебен кабинет? Трябва ли му изобщо служебен кабинет? А каква конфигурация би се получила? Те биха ли били в благоприятна среда, когато текат президентски избори, за които президента Ради вече обяви кандидатурата си? В политиката математическите сметки не са точно като в учебника по алгебра. Това трябва да се има предвид. Също така трябва да се има предвид, че в политиката има нещо от играта на покер и от играта на карти. Не е прието да пускаш карта преди да ти е дошъл реда. А поради много причини. Някои смятат, че са се изстрелили като с катапулт във върховете на политиката. Това обикновено е измамно усещане. Също така е измамно усещането, че ние сме дошли за да разрушим всички правила в политиката. Първо, част от тези правила са полезни. Например, не можеш да отиваш на преговори без да си авторизиран и без да е ясно какво представляваш. Можеш да отидеш
да си направиш частни разговори, телефонни разговори, лични разговори, обеди, кафета. Започнаха ли тези разговори и официалните преговори? Аз имам познати във всички политически сили. Нали се досещате, че досега в времето от преди изборите, по време на изборите и след изборите, всеки от нас е направил някакви телефонни, лични и прочие разговори. Но никой не нарича това. С кого вие говорите? Но никой не нарича това предварителни разговори, нито пък ще ви кажа в телевизионно студио с кого са те. Ако някой колега реши да си споделя частните телефонни разговори и частните кафета и да нарича това предварителни разговори, при положение, че вчера не беше ясно от какво се състои от парламентарната група. Не е ясно, докато не се събере групата и не си избере ръководство, кой ще я ръководи и кой ще ходи на такива разговори или кой ще авторизира някой да отиде. Иначе ние сме една разнообразна коалиция. Няма да си сложиме правила, подобни на тия в ГЕРБ и подобни на тия в БСП по време на Нинова, че никой освен председателя няма да говори. Но независимо от това, мисля, че не е лошо. Да си спомним, ли е коалицията, госпожа мисля, Донцова, така да мисля, че не е лошо да си спомним за една класическа фраза от преди 20 години на Симеон Сакскобургготски, който, когато разполагаше с една група от млади и напористи депутати, току-що влизащи в политиката, им казваше да бъдете господари на мълчанието. Нищо не се разпада, нищо не се създава. Но сега сте доста по-диалогична. Вчера прозвуча малко като ултиматум. Той, ако мисли така, няма да е част от нас. Вие можете да си вложите каквото искате съдържание. За това ви питам. Вие все още ли сте такава коалиция, каквато бяхте в предизборната кампания? Вие можете да си вложите каквото искате съдържание. И зрители също така. Аз не мога да ви наложа здравия смисъл. Отговорете ми на въпроса тогава. Здравия смисъл е, че колегата направи едно изявление без много да го премери. Вие направихте изводи, които не следват буквално от това заявление. Брифинга след обяд беше за да охлади страстите ви, да си правите свободни съчинения върху това изявление и да влагате някакви ефекти. И успяхте ли според вас да дадете охлаждане на страстите? Аз мога да ви кажа, че да. Вие можете да си вложите каквото искате съдържание. Не желая нищо да си влагам. Аз просто иска да получа отговор на въпроса дали се чувствате достатъчно стабилни в тази коалиция, тази конфигурация, която се явихте на изборите, или е възможно другата седмица или когато се свика Народното събрание, вече Изправи се, мутри вън да не е такава каквато е. Мутри вън е такава каквато е от самото си създаване. Тя е достатъчно разнородна от различни хора и политически субекти. Част от тях са пълни новации, част от тях са стари кучета. Смятам, че толкова ли ясен ултиматума, ако не им харесва позицията на колегите ви, т.е. на Хаджигенов, просто може да се лишите от него спокойно. Толкова ли ясно все още този ултиматум? Аз имах възможност преди изборите да предупредя, че политическа партия ГЕРБ и нейният ръководител си е сложил определени групички във всяка потенциална парламентарна група и дори в тия, които вече са извън. И това трябва да се има предвид. Ако днеска наред сме Изправи се, утре мутри вън, утре може да дойде ред на следващи такива подобни. Кой е този човек на ГЕРБ във вашата група? Нищо повече не ви казвам. Аз ви го казах преди един месец. Стоя за думите си и моля, когато тече политическия живот, винаги да имате предвид оная група на Бареков, която беше на Бареков по време на изборите, а след две седмици се оказа на Ковачка. Има троянски кон в Изправи се, мутри вън, така ли? Казах преди един месец. Ма сега го кажете, има ли? Казах преди един месец това, което казвам, и че политическа партия ГЕРБ си е погрижила в лицето на ръководството си такива особени и зависими хора да има навсякъде. Сега прочистане ли правите собствената си коалиция? Сега ми позволете да ви кажа още нещо, което не знам защо игнорирате. За трети поред път Бойко Борисов подава оставка като депутат пред орган, пред който не може да подаде оставка и при положение, че още не е обявен за депутат. Това няма ли да ви направи впечатление, след като той го прави
от 2009 година за трети път и при положение, че той напълно игнорира парламента и ви обясни, че ще ходи там на контрол, когато иска той, за каквото иска той и колкото госпожо иска той. Дончева, и друго няма прави ли това да ви направи впечатление? Сега отново ли ГЕРБ ще бъде виновен за евентуална нова конфигурация във вашата партия или за това, че няма да се сформира правителство? Единственият виновник за всичко ГЕРБ ли е? Нашата коалиция ще се конфигурира както се конфигурира. Ма тук що обвинихте, че имате троянски конф в коалицията? Аз ви говоря от един месец и го говоря по отношение на всички парламентарни групи извън ГЕРБ. Не съм ви казала нищо ново. Това, че не съм го казала във вашето студио, е съвсем друга работа. Вашата коалиция, не за другите, да оставим няма страна, нужда другите. Да ме питате повече от това, което съм ви казала. Аз ще ви кажа точно толкова, колкото искам да ви кажа. То, е аз ви го казах преди един месец. Това, което тече по време на изборите, показва това. И старта на парламента също го показва. И вие сте първата парламентарна група, която показва работа, това. И в тази работа, моля, да ни не вменявате, че ние с нещо ще обвиняваме ГЕРБ. ГЕРБ си служи с тези инструменти, с които си служеше във всичкото това време и ще продължи все да се служи. Все още ли смятате, или въобще мнението ви по въпроса, че бихте подкрепили партията на Слави Трифонов като мандатоносител на правителство? Ние бихме подкрепили партията на Слави Трифонов като мандатоносител на правителство. Но дали партията на Слави Трифонов ще желае да използва мандата си, е един съвсем отделен въпрос. За това към момента няма публично известно нищо. Така че от позицията на най-малката парламентарна група, аз смятам, че ние би трябвало да запазим дискретност до момента, до който партията на Слави Трифонов обяви, че иска да прави мандат и ни покани евентуално на консултации готови за подкрепа. Готови ли сте само да подкрепите без да имате министри? Това нещо е подробност, която трябва да се реши от парламентарната група, когато тя се сформира, събере, избере ръководство и уточниме позиция. Вашия кръг. Тази нощ беше обявен състава на парламентарната група. Извинявайте, в 3 часа. Госпожа Дончева, има ли безкорисна подкрепа в политиката? Не. Тогава какви условия бихте поставили? Ние имаме условия във връзка с това какво трябва да се приеме като екзистенц минимум на парламента. Това е, примерно, промяна в изборния кодекс. И то не само във връзка с машинно и електронно гласуване, с дистанционно гласуване по поща, с промяна на състава на ЦИК, а и с редица подробности, които ГЕРБ междувременно с 20 поправки си набута. Прекъсване на поредицата назначения от ГЕРБ въз основа на закона за публичните предприятия, които се предприеха. Има ли сигнали, че ще ви подкрепят за това нещо? Това нещо с прекъсването на назначенията е супер важно и изисква мораториум върху закона и определени стъпки, за да се усуети. Важно да бъде отпушена възможността за разчистване на държавната администрация от калинки ГЕРБ и всякакви други, което означава евентуално промяна в структура на Министерски съвет и евентуално решение и за съкращаване това, на администрацията. Ако има правителство и така нататък. И всичко това трябва да стане, ако някой не иска да отиде на нови избори. При положение, че ГЕРБ разполага с целия си инструментариум от финансова оставете и силова подкрепа. Вие искате ли нови при избори? При положение, че ГЕРБ отива на избори с цялата си, с целия си финансов и силов ресурс. Това ми се струва неразумно. Ние трябва да отидем на следващи избори при положение, че сме значителна степен отслабили ГЕРБ. Това е важно. И между не може другото, да го постигне само едното служебно правителство. Между другото, така или иначе споменахме, има такъв народ, с които може би ще започнете преговори, ако бъдете поканени. Както точно вече така стана ясно. От Радостин Василев, който е част от партията на Слави Трифонов, може би го познавате. Не. Вчера написа във Фейсбук, адвокат, ваш колега, написа вчера във Фейсбук, по отношение на този сюжет във вашата коалиция говоря. Бракът по сметка приключи и съпрузите открито показват, че се ненавиждат. Най-тъжното е, че 100 000 души ще платят за този ред, а още милиони са принудени да слушат скандалите на младото семейство. Той така ви определя.
Това е друг колега като адвокат Хаджигенов, който не е запомнил и е хубаво да си припомни крилатите думи на Сакскобургготски. Бъдете господари на мълчанието. Когато обаче има твърде много мълчание, има дефицит на информация и хората започват да тълкуват. Няма за това трябва никакво, да се дават обяснение на време. Никакъв дефицит на информация и тази информация не ви трябва за нищо, освен за клюки. А, не. Така, извинявайте много. Така, че клюките са на едно друго място, когато се водят подобни и те първо предстоят подобни преговори. Най-малкото, което трябва да се случва в едно телевизионно студио или някъде другаде, хайде да не ги ограничаваме нещата, е да се задават въпроси. Може защото да се задават, задават и вие въпроси, си ги задавайте, но начина по който ви отговаряме също е важен. Ами, вие имате свободата да отговаряте както искате. На никого не сме казали как да отговарям. Но не, но не е добре да се коментират никакви семейства, включително в кооперацията, в която живеете. Цитирах така, че нещо, да което колегата, един ден може да с този човек от да преговаряте. Да, ами именно Трифонов. За това му казвам, че е по-добре, по-кротко да. И по-полека. Това казвам и аз. Интерпретациите, анализите за някой друг. Тук са въпросите и отговорите. Благодаря ви много за това приятно интервю. Сега следват новините в 8 с Румен Йовчев. Здравейте отново, уважаеми зрители. От политическите страсти към здравните такива, които продължават на различно поле. Последната тема с ваксините отново излезе на дневен ред, свързана с информацията за AstraZeneca. Но за третата вълна, противоепидемичните мерки и какво от тук нататък, за всичко това ще говорим в следващите минути. Тук вече е доцент Ангел Кунчев, главен държавен здравен инспектор и член на Националния оперативен щаб. Здравейте. Добро утро. Да започнем именно с AstraZeneca, ви предлагам, защото наистина е тема, която вълнува много в момента. Ако реши човек да остане с една доза AstraZeneca, ефикасността е 76%. При втора нараства до 82%, т.е. около 6% е така увеличаване. Заслужава ли си риска, ако има риск? Риска е толкова малък, че във всички случаи се заслужава да завършим имунизацията и да знаем, че имаме тая защита максимална, която осигурява ваксината. Да не говорим вече от чисто организационна гледна точка, че тогава ще получим и документ, на който обикновено хората държат, че имат сертификат за вакцинация и могат да го ползват където им се наложи. Като казвате този сертификат, ако все пак някой реши да остане с една доза, ще пише ли, че има ваксина? Няма как да се издаде документ, че сте вакциниран, ако не е завършена вакцинацията. Той е също и при децата. За завършена имунизация се счита тази, която е спазила схемата на производителя. Тоест, случая две дози. Отговор е не, няма да пише, че има една доза. То може да пише, но няма да има такава сила този документ, няма кой да го признае. Всъщност няма да бъде издаден сертификат за завършена имунизация. А иначе човека има картонче, в което пише кога е получил първа имунизация и с каква ваксина. Доцент Кунчев, какво означава ваксината на AstraZeneca от тук нататък да се прилага при повишено внимание? Много е голямо неразбирането по въпроса. Хората искат максимална яснота да си я правя или да не си я правя. И когато препоръката е с повишено внимание за някои групи, това малко трудно се възприема. Само, че е точно така. Значи, дори с риск да се отклоня малко точно от това, което казва Ема, нека да ви кажа моето мнение за това къде трябва да има повишено внимание. Повишено внимание трябва да има при жени под 30 години, с наднормено тегло, тежки пушачки, приемащи контрацептивни препарати. Ето това е групата, при която може да очакваме сравнително по-високо ниво. И това по-високо ниво на риск е 2-3 случая на 1 милион. Вчера, когато обсъждахме мерките и решенията, препоръките на ЕМА, много ми хареса едно изчисление, което един от колегите, работещ епидемиолог в Центъра по заразни и паразитни болести, беше направил труда да изчисли. При тези обявени случаи в цяла Европа, включително Великобритания, на случаи на такива реакции, нежелани реакции, шансът вие да развиете същите реакции, същите тромбози, ако сте не имунизиран, ако изкарате заболяването, е точно 1000 пъти по-голям, отколкото да ги получите от вакцинацията. С други думи, затова когато казваме, че гледаме кое е по-тежко, ползата или вредата,
определено при тази ваксина все още ползата надминава с десетки пъти вредата, която може да навреди. Правилно ли ви разбрах? Рисковите групи, включително и тези сега, които казахте като рискова група, са доста по-застрашени, ако се разболеят от COVID-19? Хиляди пъти повече. Какво обаче... Тъй като COVID е заболяване на ендотела, на малките съдове, навсякъде по тялото, точно такъв тип реакции, обсъждахме го подробно с колегите, през които минаха най-много случаи, и Военна болница, и Пирогов, и Александровска, те го срещат много голяма частота. Когато казвам много голяма, 4-5 души на 100 преминали, дават точно такива тромботични осложнения, сравнено с тия 3 случая на милион имунизирани. Да, за предпочитане беше въобще да няма никакви съмнения, да няма никакви случаи. Но и сега, при тези цифрички, разликата между това да бъдеш предпазен от ваксината е несравнимо по-голяма от това, от шанса да се разболееш и тогава да развиеш други осложнения. Но така маркирани все пак рискова група, сега може би някои наши зрителки не гледат и имат вече първа доза. Има ли от какво да се притесня? От какво значи наблюдение 2 седмици? Трябва ли да пият някакви медикаменти сега за разреждане на кръвта? Не, в никакъв случай, защото започнахме да виждаме, това също го споделиха колегите от Пирогов, в желанието да вземат някакви превантивни мерки, хората почват да взимат много сериозни препарати, пречещи на съсирването на кръвта, при което риска от развитие на различен тип хеморагии, вътрешни или външни кръвоизливи, е много голям. Така че това не е работа на пациента да си преценя какво да пие и кога да го взема. Но лекари могат да преписват. Абсолютно единодушно е мнението на специалисти от Европейската агенция по лекарства. Не се налага никаква предварителна подготовка медикаментозна. Сега, когато казвате какво да правят тия хора, особено тия, които имат първа игла. Масово в България втората имунизация, втората доза на тази ваксина се появява в края на август, на април самия край и в началото на май. До тогава ние ще им кажем какво да правят. Работи се много по въпроса могат ли да бъдат взаимозаменяеми. До момента няма твърдо решение. Взаимозаменяеми с друга ваксина. Има едно, точно така. Има една препоръка само на Робърт Кох институт, който счита, че може да бъде заменена с една от двете, с Pfizer или с Moderna, но докато това не бъде доказано, че е ефективно и че има смисъл, няма да се практикува. Така че ние ще им кажем какво да правят. Дори до тогава да няма решение, вие знаете, че ние решихме схемата при AstraZeneca да бъде 70 дни или 10 седмици. Реално по кратка характеристика тя може да бъде до 12 седмици. Така че има време до средата на май във всички случаи те да знаят какво да направят. Да се изчакат ли втора, още малко. Да отложат ли или да правят друга ваксина. Или въобще да отпадне тази ваксинация и да се направят пълна имунизационна схема с друга ваксина. Това е отговор. Обещавате и поемате този ангажимент, че до втора доза сега хората да не правят, да изчакат. То в момента на никой не му излиза втора доза, но в момента... Понеже казвате който... края на април, то как първи... се казва... Да. След една десет. Аз се надявам, че в рамките на десетина дни ние трябва да имаме отговори, то общо европейски. Не всяка страна се чуди какво да прави, а да обясним точно на хората какво следва да спазват. Да, това беше следващия въпрос, защото в Германия така или иначе, доколкото знаем, наистина вече се предлага дори РНК ваксина. Между другото, професор Кожухарова преди вас каза, че по-скоро може би трябва да се мисли във вариант с Джонсон и Джонсон, която е с една доза. Вие какво мислите? Напълно възможно е, макар че Джонсон и Джонсон е с същата схема, с която е и AstraZeneca, с векторна ваксина. Може и да излезе така, но за да го твърдим, трябва да имаме данни от съответните изследвания, какъв имунитет се получава само с едната, ако поставим и втората, да се сравнят данните и тогава да може да дадем разумен съвет, основан на доказателство. Но така иначе сега обмисляте вариант каква да бъде втората доза, дали точно да AstraZeneca или някаква друга, но не обсъждате вариант да остане човек само с една доза. Това също е вариант, защото той някаква защита има. Но първо не е пълна, а идеята е човек да започнал имунизация, да се възползва изцяло от плюсовите, които му дава вакцинацията и да знае, че правейки и двете пълната схема на имунизация, вече е максимално защитен. Катя Стоилкова, да погледнем малко и към въпроса на нашите зрители. Пита ви какво е мнението на доцент Кунчев по отношение на втората доза, ако след първата доза от AstraZeneca човек се е заразил и преболедувал COVID.
Това е случай, който сравнително често се среща, не само при AstraZeneca, и при Pfizer, и при Moderna, поради факта, че ние в момента имаме висока заболяемост и макар и рядко се случва човек, вече все още не е изградил имунитет, защото трябва 10 дни след първата доза, през това време се зарази и да заболее. В тия случаи ние препоръчваме в рамките поне на 3 месеца да не се прави имунизация, тъй като в огромния процент от случаите след преболедуване човек изгражда достатъчно напрегнат имунитет. Съвсем точно обаче може да бъдем, ако този човек се направи изследване на антитела след 2-3 месеца, да видим какво е нивото. Ако той се задържа високо, също няма нужда да прави допълнителна имунизация. А ако вече е започнало да спада, да се направи втората доза в първи възможен момент. Румен Танчев, на 63 години, уточнява той. До кога ще има привилегировани и хора с връзки, които се вакцинират с Pfizer и Moderna? Защо тези вакцини се разпределят само за София? През последния месец се записах на 3 места в така наречения електронен портал, както и при личния лекар, но без резултат. Тая тема вече 2 месеца горе-долу обсъждаме. Първо, тя няма да е тема само след 2-3 седмици, защото количества, които пресигат от всички ваксини, включително и новата Johnson & Johnson, ще растат постоянно. А привилегирован, какво значи привилегирован? Ако човек се беше записал при личен лекар и чака като всички останали да му дойде реда, ще получи тогава, когато всички лични лекари в момента имат от трите вида ваксини и започват да правят, само че недостатъчни количества. Но доцент Кунчев, ще допълня този въпрос с въпрос на Мариана Каменска, която прави някакви изчисления, също се опитала с РНК ваксина да се вакцинира. А онзи ден дойдоха над 60 000 ваксини Pfizer, къде отидоха. Простата аритметика показва, че дори половината да са отделени за лични лекари и втора игла, другата половина би стигнала за 20 дни за цялата страна при сегашните темпове за вакциниране. Би стигнала за цялата страна за 20 дни. Не знам как прави сметки госпожата. Ако са дошли 30 000 дози, веднага оставяме половината от тях за втора доза, защото задължително пазим за хората, на които им предстои. Останалите 15 000, като го разпределите на 30 региона, 28, вижте какво се получава. Получават се по 500 дози, които да, идете и проверете всяко едно резии какво е получило, ще видите, че са при тях. Само, че 500 дози, както и да ги делите в София, например, има 900 общопрактикуващи лекари, както и да ги делите, е ясно, че няма да стигнат. Това и с това смятам да приключим темата за вакцинирането за днешното предаване. Докъде стигнаха вакцинирането по групи и фази? Има разлика, нали? Така, нека да го уточним. Фазата все пак трябва да има някакъв времеви обхват. Не може да има. А в вакцинационния план не бяхте ли поставили такъв времеви обхват? Не. За първа фаза, втора фаза? Не, естествено. Те са определени и започваме постепенно попълването на всяка една от тях. Проблема е, че хората непрекъснато променят мнението си и специално в първа и втора фаза, обхващаща здравните, работещите в здравната система и след това работещите в, най-вече в системата на образованието, продължават да подават хора, които желаят да се имунизират. Те не са проявили желание в когато правихме основните списъци, но сега, виждайки какво става, решавайки, че е безопасно. Тогава знаете ли кои групи хора да... сега са вакцинирани? Така да задам. Всички до четвърта група. На практика имунизираме всички от първа и втора. Раздава се на общо практикуващи лекари. Пак казвам, да, недостатъчно по 2-3 флакона от и РНК ваксините, но този процес започна. Доцент Кунчев, защо тогава възрастните като че останаха най-невакцинирани? Половината от всички имунизирани до момента, 540 000, са над 60 години. Който го твърди, просто трябва да го докаже цифри. Не е така. За това ви питам. Не е така. Сега това, което вече влиза при общо практикуващите лекари, ще им позволи наистина да започнат с хронично болните и с хората над 65 години. Точно такива указания сме им дали, за да засилим процеса и там. Въпросът е с промяната на вакцинирането, с зелени коридори и така нататък. Не стана ли объркване във въпросните фази и във въпросните групи? Пак да направя тази реза. Откриването на тези два нови канала наистина дава възможност на някои хора, как да кажа, да се прередят. Но до известна степен то беше продиктувано от това, че когато осигурихме AstraZeneca през личните лекари, много хора не желаяха. Те изчакват друга ваксина. Така че тези количества спокойно можеха да бъдат насочени към зелените коридори. Да обобщим тази част на разговора ни, поне за AstraZeneca и рисковите групи, края на април, началото на май, някъде трябва вече категорично да дадете отговор какво да правят хората с втората си доза. Точно така. До тогава да изчакат. Наминем вече към противоепидемичните мерки. Ще предложите ли удължаване на тези мерки след 30 април, защото вчера казахме до 30?
Всъщност, който следи така по-внимателно документацията, може да види, че още при предишната заповед за мерките, която министърът издава след предложение на главния държавен здравен инспектор, първата точка там е, че предлагам такова удължаване за един месец. Тук проблема е чисто организационен, при положение, че тече процеса на съставяне на ново правителство, на парламентарна рулетка, ще има ли кой да вземе това решение. Но така или иначе, според мен, под данните, които имаме, да, причупихме линията, да, започва лек спад, но той няма как да е толкова бърз и да кажем, че края на април всичко ще е приключило. Така че най-вероятно ще се наложи и май месец да е на лице тя. Ако пък данните се подобрят изключително много, можем и да не удължаваме. Но е хубаво. Малко ме плаши тая неяснота, защото в ситуацията, в която се намираме, трябва да има отговорни и парламент, и правителство, които да вземат решение, кога това се налага. За сега остава до 30 април. За след това, до, кога момента, мислите? Да. Кога ще кажете за след това? Аз съм го казал, аз съм го предложил. Въпросът е, че това трябва да бъде обсъдено, прието от Министерски съвет и да влезе в сила. Като казвате сега, че е малко време на безвремие, притеснява ли ви това? Кой контролира нещата? Притесняваме. За момента няма отражение, защото общо взето министъра издава заповеди, контролира процеса, прави се разпределение на ваксините. То този процес ще продължи независимо или правителство ни няма, но има отделни решения, отделни въпроси, които зависят наистина от гласуване в... Например, както говорихме преди малко, удължаването на извънредната епидемична ситуация. Освен това, вероятно, ако се появят нови препарати, нови възможности за ваксини, макар че след осигуряването на тия 1 257 000, аз мисля, че проблема с ваксините ще бъде тотално решен в рамките на месец. А ако се появят нови нужди, то бюджета трябва да покрие тия нови разходи, а това вече зависи от парламента. Като казваме, че зависи нещо от парламента, сега теорията на конспирациите е, че отваряте почти всичко, за да може отново да има някаква невероятна вълна на заболеваемост и следващото правителство да му мисли. Аз не мисля, че ще има нова вълна. И да има такава, само че никой няма как да каже дали ще бъде така. Тя по-скоро ще бъде в есенно-зимния сезон, а не сега. Така много да надценяват. Едва ли не ние с едно копче да въртим и да намаляваме, да увеличаваме заболеваемостта. Нямаме тия възможности. Вижте, аз се убедих в рамките на една година, че каквото и да направим, който не е доволен, винаги намира причини да го атакува. От нас се искаше да има някаква предвидимост. В края на предишния месец ние дадахме. Посочихме какво ще се случва от 1, от 5, от 12, от 30. Сега пак е лошо, защо го правим. Идеята е доколкото можем да освободим социално-икономическия живот при спазване на правила, защото, вижте, убедихме се, че ако спазвате правилата, това, че ресторанта ще работи с 50% на натоварване до 11 часа, с спазване на всички мерки, това е един много премерен и приемлив риск, който можем да поем. Ако обаче нещо стане и тръгнат нагоре цифрите, естествено, че се върнат мерките такива, каквито ги знаем. Имаме спортни фенове, доцент Кунчев. Задавам такъв въпрос. Тогава, като казахте за ресторантите, Росен Малчев ви пита, спортните фенове си очакваме отварянето на стадионите. Кога се очаква това и как се обяснява с разумни аргументи отварянето на помещенията на закрито, като барове и така нататък? А пък любителите на спорта са някакси лишени. Еми ето, виждате, че всеки гледа от собствения си ъгъл. Ама каква и да сега казваме наистина, защо разсягаме, сега защо ни пускаме и феновите. Ами не ги пускаме, защото това, което видяхме при предишното разпускане, никак не ни хареса. Защото поведението на феновите, ако седнат, гледат и си тръгнат е едно, ако емоциите наделяват, както много често става, особено в футбола, пък и при други спортове, това, което виждаме, не е контакта ми, е тесен контакт. Е, кажете сега, викане, че в баровете скачане, няма контакт, викане и скачане. Е, затова не работят баровете, ли? Както и публиката. След около месец. Е, след около месец е друго. Нека да видим цифрите. В момента 7 от областите в страната са вече с под 500 на 100 хиляди. Имаме и такива под 400. Дай Боже тая тенденция да продължи. Като говорим и за данните, няма как да не ги обвържем в финала на нашия разговор с системата на здравеопазването, имам предвид болниците. Какво се случва с капацитета на болниците в момента?
Капацитета е окей, той ще издържи. Аз не знам колко ще държат хората. Защото умората, която се натрупа и в болниците, и в системата на общественото здраве, имам предвид колегите от РЗИ, е огромна. Аз виждам вече колко започва да не върши работа тая мотивация, тия 1000 лева, които се получават. Радвам се, че ги има, радвам се, че те подпомогнаха системата, но с пари или без пари умората е огромна и затова и те имат нужда от глътка въздух. И за съжаление, това, което казах за намаляване на заболеваемостта, не се връзва с натоварването на болниците, защото хоспитализацията все още е на много високо ниво. Като говорим за болници и пари, по един зрителски сигнал ви моля да коментирате. Вярно ли, че има частни болници, които искат при настаняване да се плаща такса за настаняване в COVID-отделение? И то над 1000 лева имаме такъв сигнал. Не, това е абсурдно. Знаете, че има пътека за COVID, парите се получават от касата, така че нищо друго не следва да се иска. Но ако има такъв сигнал, колегата трябва пациента да го подаде към медицински одит, веднага ще се провери и парите ще бъдат върнати, ако са взети неправомерно. И още един сигнал за това, че е карантиниран човека с COVID-19, чувства се зле, иска да отиде на преглед, очевидно в спешното или някъде другаде. Трябва обаче да звъне на РЗИ и да каже, че ще напусне дома си, където може да го проверят, но телефона на РЗИ не се вдига. Той надали не се дига, по-скоро да, за ето, защото виждам какво е. Ние продължаваме да командироваме от други служби, включително от Министерството, хора, които да помагат на РЗИ, но обема на работа е огромен. Няма никакъв проблем човека, който има нужда от медицинска помощ, да я потърси. Никой няма да тръгне да оглобява, затова ти отишъл в спешния център на преглед. Сега, разбира се, нормалният механизъм е да извика спешна помощ, колегата от спешна помощ да прецени налага ли се той да стигне до лечебно заведение, но ако е достатъчно тежка ситуацията, естествено, че и собствен транспорт, такъв човек може да отиде на преглед. То е доказуемо и се вижда, че той е бил там, че е правил изследвания, или пък ако вече е прият в болница, е очевидно и никой няма да го санкционира за това. Последно изречение. Време ли е да се успокоим? Не, раничко е да се успокоим. Аз се плаша малко от това, защото основният ни проблем, продължавам да го повтарям, няма да бъдат доставките на ваксини. Въпросът вече почти се решава. А достигането на 70% покритие. Ако се успокоят хората, ако решат, че вече всичко е окей, няма да достигнем този процент и за разлика от други европейски страни ще продължим да сме зависими от вируса. Благодаря ви за този разговор. Не случайно го попитах дали е време да се успокоим. За съжаление, има групи хора, които изключително тежко преживяват цялата тази ситуация в годината на пандемия и останаха малко изолирани от общественото внимание. Сега ще разкажем точно една такава история. За млад мъж от Варна, чието проблеми започват още от ученическите години, ще ви срещнем с Александър Иванов, който през 2016 година е диагностициран с параноидна шизофрения, за което допринася и продължителната изолация от външния свят. С помощта на специалистите от Сдружение с любов към психичната болест, Александър успява да си върне живота и в момента е вдъхновение за хората, които се борят с психични проблеми. Александър Иванов е на 32 години. Приемани в дома си и споделя, че преди време това е било немислимо заради отричането на външния свят. Здравейте. Александър е възпитаник на професионалната гимназия по туризъм. След като завършил училище, се изолира от околните и кошмарите започнали. Стресът и големите очаквания към него допълнително допринесли за отключването на психичното заболяване. И до така степен толкова зле беше, че дори имал много пъти седмици, през които не съм си показвал главата извън прага на апартамента си. И беше наистина много, много тежко и живеех в ума си буквално. Животът му поема към друг курс, след като е диагностициран с параноидна шизофрения през 2016 година. Тогава започва и най-голямата битка за младия мъж – да си върне живота. След консултации с различни специалисти, той е насочен към Център за хора с психични проблеми, които имат трудности с социализацията. Започва и групови терапии, организирани от Сдружение с любов към психичната болест. И там всъщност срещнах специалиста, който ми помогна, Ани Дилгерска, и чрез нейната терапия успях да стана това, което съм в момента. Как си, Алекс? Добре. Очаквам с нетърпение групата. Здравейте на всички. Всъщност това е група за метафорични карти и сънища. Като идеята е да ги използваме като способ да стигнем до несъзнаваното си.
психотелесна терапия се води и с ума и с тялото се работи и започваш всъщност да виждаш света около себе си, което всъщност ми беше огромен проблем. Аз не го виждах. Аз не виждах и себе си. Сега животът на Александър е съвсем различен, след като преоткрива отново външния свят. Обича да спортува и да гледа футбол в свободното си време. Обичам да правя упражнения с тялото си, за които не ми трябва никаква екипировка. И навънка обичам също да бягам, спринтове да правя. Обичам да се поддържам в добър тонус. Пречка за Александър са ограниченията, наложени от пандемията, защото дълги години е бил затворен вкъщи, а сега има голямо желание да е навън сред хората. Също ми е приятно да се смесвам с хората, да научавам различни неща. Отскоро Александър има и приятелка до себе си. Запознали се в курсовете по медитация, които младият мъж посещава. Сега рутината ми, деня ми е съвсем позитивен. Вече виждам смисъл и за напред, и за бъдещето. Вече се живее живота. А преди просто оцелявах и дните минаха един след друг. В момента Александър учи психология във Варненския свободен университет. Надява се това да стане и негова професия. Уча, за да разбирам повече за себе си, да се опознавам и определено искам да се занимавам с това. Мечтата на Александър е да помага и да бъде пример за други хора, които имат психични заболявания, за да им покаже, че има кой да ги подкрепи. И още за това чухте сега и в репортажа. Александър спомена едно име, това на психолога Аня Дюлгерска. Сега я включваме и в нашия разговор. Здравейте, добро утро! Здравейте, добро утро! Кажете ни как една такава фейсбук група, общност, си помага взаимно? Ами всъщност ние скоро организирахме тази фейсбук общност. Точно с идеята за това, че в момента живия контакт е много ограничен и невъзможен. А пък виждате, че напрежението е много силно и то се отразява в всяка една сфера, във всякакъв смисъл. И се налага да намерим някакви други способи, в които да бъдем заедно. Това е нещо, което ни лекува всички. Това, което се стремим в момента да направим, е да организираме групи, тези хора, които са по-спокойни, по-стигнали до здравото, да направим една общност, която е много стабилна. И всеки един човек, който има нужда за психично заболяване, някакъв проблем, идвайки при нас, той да се почувства обгрижен, приет и обграден с любов и топлина. И всъщност тогава ще може и той самия сам крачейки да си помогне, тъй като специалистите сме ограничени общо взето, като бройка и като възможности на капацитет всеки един човек да се включи да помага. Ситуацията става сериозна. Да, в тази година всъщност и подобни онлайн консултации започнаха да не са никак редки, но въпросът е как може да се помогне на един човек със съвети, ако щете. Той продължава да стои изолиран вкъщи, продължава, виждаме пандемията с нови вълни и прочее. Как му помагате? Какво ви питат? Той е изолиран, но включвайки се в групите, има възможност да сподели себе си с останалите. Има най-различни групи, които ние организираме. Има литературен клуб, има медитации, които водим, в които се включваме всички. Те са, например, активни медитации, правим ги и след тях за кратко коментираме всеки какво е усетил в тялото си, какво има нужда, как да се погрижи за себе си и какво означава това, което тялото му подава като сигнал. И така тези хора имат възможност дори да не могат да се включат в платена група за медитации, да могат сами вкъщи да правят това, аз давам музиките, в които хората сами да се погрижат за себе си. Знаете ли, в момента е такова време, в което всеки, ако не се включи да участва и заедно да си помогнем на други, нямаме шанс да излезем по един добър начин от това. Виждате, че самите ние психолозите, колко напрежение излиза при нас, и сега започнаха коментари, не че не е важно, не го казвам, но изведнъж за това, че няма закон за психотерапията, за психологията и така нататък. Това е едно напрежение, което ние трябва да намерим начин да го структурираме по един градирен начин. Да, поне отворихме темата, тя е важна наистина. И тъй като казах, че в фокуса и на този разговор ще бъдат хората, които останаха малко скрити за обществото. Хора с какви проблеми най-много се срещат при вас в момента? С какви тревоги?
Значи в момента има хора най-вече с една повишена обща тревожност. Някога имахме, държавата беше по-различно някак си структурирана. Знаете, ми казвам, че това е било точния вариант, но всичко беше с много стриктни правила и хората бяхме по-спокойни. В един момент дойде една промяна, която можем по някакъв начин да асоциираме и с тинейджърския период на човека, когато се получава едно рязко отхвърляне на авторитета. Но след това идва ред пък човек да поодрасне и да стъпи на собствените си крака и да поеме отговорност за живота. Което вече означава той сам да инициира нещата, които биха му помогнали. И мисля, че сега е дошъл един такъв момент, който би бил по-градивен за всички нас. Но затова ние трябва да сме инициативни. Благодаря ви много. Надявам се, че все повече хора ще намерят път към вас, че вие ще им помогнете, за да може, както сама казахте, заедно да се справим с тази ситуация. Продължаваме с тема образование, защото ви казахме, вече ще коментираме в предаването това как и по какъв график учениците ще се връщат в училище. Затова и ви питахме на нашата Facebook страница за вашето мнение, дали е време това да се случи. Повечето от вас смятат, че да, време е децата да се върнат в класните стаи. Разнопосочни са обаче коментарите ви как точно това да се случи. Новата заповед за противоепидемичните мерки, за която вече говорихме, е от 12 до 30 април. Та с тази заповед се възобновява присъствения учебен процес за учениците от 5 до 12 клас. При спазването на този график, първи се връщат учениците от 7, 8 и 10 клас, след това и останалите. За това обаче и до кога всъщност са тези мерки, има ли някаква предвидимост, ще говорим с заместник министъра на образованието Таня Михайлова. Включваме от Русе. Добро утро, госпожо Михайлова. Добро утро. Добре премислена стъпка ли е това, включително и този график? Това е необходимата стъпка в ситуацията, в която се намираме. Все още много рано да кажем, че сме се справили с пандемията. Вие виждате и здравните власти дават данни, че много леко вървим към намаляване, но все още не сме постигнали това, което трябва. Така че, както всеки човек от обществото дава по един или друг начин свой принос за това, предполагам, че всички сме на това мнение. По този начин образователната система взима това решение в тези условия. Предвиждате ли да предложите масово тестване сега на учениците, а и на учителите, за да видите моментната картина каква е? Масово тестване на учителите беше направено. В интерес на истината имаше позитивни случаи, но не много. Знаете, преди 22 март, всъщност по отношение на учениците, такава стъпка би трябвало да бъде и със съгласие на родителите, а и сега родителите имат възможност да направят тестове на своите деца. Тук, разбира се, е много по-специфична дейността, защото знаете, че единствените ученици, които могат сами да взимат решение, това са вече навършилите пълнолетие в 11 и 12 клас. Факт е, че в училище се събират много ученици, факт е, че това е среда, в която те взаимодействат, но аз пак смятам, че всички мерки, които нашата система взе и показа, и всички са свидетели на това, максимално се спазват всички противоепидемични мерки в училище. Този график до края на април, а след това как ще продължи втори учебен срок? Този график е до края на април, защото до края на април всъщност сме в извънредната епидемична обстановка. Ако се продължи, в случай, че се удължи, ние имаме абсолютна готовност да продължим съответно да продължат 5, 9 и 12 клас до 14 май. Всъщност на 14 май завършва 12 клас. Ние изпращаме този випуск, за който учебната година наистина беше едно предизвикателство и за учениците, и за учителите, и за родителите. И всъщност след това, ако сме в такава ситуация, а сигурно може би ще бъдем, ще се върнат 6, 11 и 7 клас. В този смисъл
Вие знаете, че Министерството на образованието и науката винаги има разработени варианти, които съответно се избира най-подходящия в зависимост от ситуацията, в която се намираме. Аз съм абсолютно убедена, че всеки един от нас, дали в качеството му на учител, на родител, на представител на образователната система, иска и смята, че най-доброто е всички ученици да бъдат в класната стая. Мисля, че всички се обединихме около това, госпожо Михайлова. Всъщност учебна година пук. Само, извинявайте, че ви прекъсвам, но има зрителски въпроси и ми се иска да ги коментираме и тях за това. Първият такъв е училище, което има двойни паралелки, 5 и 7 клас и единични 8 и 12 клас. Кои класове са на училище? 8 и 12 всички класове и 5 и 7 по график или всички по график? Аз не мога в момента да разбера двойни паралелки. Това означава по две паралелки от клас или слети паралелки? В случай, че са слети паралелките, това означава, че те могат да се върнат в момента на слетите паралелки, минават присъствено и всички класове, съответно, от които има по една паралелка в училище. Ако тези паралелки обаче са отделни паралелки, съответно няма как да се приложи, но е важно да се види броя на учениците в тях. Ако всъщност и двете паралелки са с по-малък брой ученици, е допустимо да се върнат. Нещо много важно, на което не се обръща внимание в, може би не, в заповедта, самата заповед, е това, че са разрешени индивидуалните консултации в училище. Тоест, ученици, които не са присъствено като обучение в час, за консултации обаче, когато имат затруднения, могат да го направят при среща с учителя и смятам, че това е възможност и да компенсира факта, че не всички са в училище. Да, важна възможност. Как се обучава децата в групите за целодневна организация на учебния ден, които са смесени от два класа? Пример, първи А и първи Б имат обща група при целодневна организация на учебния процес. То може би е част от първия въпрос. Да, това, което и в насоките сме разписали, е, че по възможност тези деца трябва да са в отделни групи за целодневна обучение, но в крайна сметка, при положение, че те са, се спазват всички мерки, вие знаете, че в училище винаги едно дете седи на определено място, нали? Това е, че има някаква предвидимост, на по-голямо отстояние ще си провеждат занятията. Истината е, че така или иначе, максимално не бива да има взаимодействие между учениците. Но в крайна сметка не може да ги лишим и от образователния процес в случая целодневното обучение. Ще отпаднат ли теми от конспекта заради онлайн обучението? Нещо, което иска, знаем и предлага и омбудсмана. Като цяло в момента ще върви един анализ на това до къде всъщност са усвоили материала. Все пак още рано, ние сме само в началото на месец април, има до края на месеца достатъчно време. Тук искам да направя едно разяснение по отношение на държавните зрелостни изпити. С изключение на български език и литература, математика и още един-два предмета, всъщност останалите предмети се завършват в 10-ти клас. Тоест, реално погледнато материал е преминал и е бил усвоен в присъствено в класната стая. Искам да кажа, че 12-класниците миналата година показаха резултат, който е много, беше всъщност не по-нисък от предходната година, напротив. И това е обяснимо, защото те вече са достатъчно големи и имат изградени умения за самостоятелно учене. Като казвате за 12-ти клас, госпожо Михайлова, нека да отворя една скоба и да ви попитам. Въпрос от Мариела Хубинова. Взето ли вече окончателно решение за датите на втората матура на 12-ти клас, защото има предложение те да са от 26 май нататък? Не са ли малко неудачни тези дати, които са непосредствено след баловете? Редно е 12-класниците да идат на матури, както се казва, на трезва глава.
Така, аз все пак мисля, че целта на образованието не е да се стигне до бала, а да се стигне до държавния зрелостен изпит. Някой го чакат с нетърпение. И съответно, безспорно да се вземе диплома за средно образование. Този въпрос стои всяка година. Но ние имаме срокове, в които се издават дипломите за средно образование. Още повече знаете, че сме незадължени това да го направим до средата на месец юни. В този смисъл датите, които в момента са обявени за държавния зрелостен изпит, който е по желание на зрелостника, са съобразени с няколко неща. Първо, те трябва да бъдат след задължителните матури. На второ място трябва така да са подредени, че да няма съвпадение в изпитите, защото примерно в тези изпити, за които ще има предмети, за които ще има трети държавен зрелостен изпит, ще има ученици, които ще се явят примерно на три от тях. Тоест, те трябва да имат физическа възможност, защото те имат това право. Така че в този смисъл мисля, че матурите са по-важни. Бал е невероятна изобщо не го спорваме, кое е по-важно, наистина. Но добре. Не е най-важното. Така благодаря е. Ви много за така, това уточнение. Очевидно ще трябва и първо да се ориентират и учители, и родители, и в ситуацията. Плановете са малко сложни. Благодаря за това интервю. В деня започва. Поне нещо е ясно и то е, че ще гледаме нов сериал по БНТ. И то много хубав. След броени седмици Българската национална телевизия ще зарадва зрителите с нов български сериал «Порталът». Приключенската драма с елементи на романтика, комедия и интригуваща кримка ще ни пренесе във времето и ще ни потопи в музиката на 70-те години с някои от любимите и до днес хитови песни. Какво още ще ви разкрием за сериала? Останете с нас в следващите минути. Тук са актьора Велислав Павлов и режисьора Илиян Джевелеков. Добро утро, здравейте! Добро утро! Портал към какво? Времеви портал, през който минават нашите герои. Един от 2019-та. Сега, естествено, че на режисьора ще имаме проблем с микрофона. Така че, докато оправим този проблем, господин Павлов, моля ви, кажете вие къде и какъв портал преминавате? Героя ми преминава през портал на времето и се движи в случая преминава 40 години назад, от 2019 година, което се пада 1979 година. Преминава напред и назад. И много хубаво пътешествие, така ли? Хубаво е. Хубаво, да, с задачи, които трябва да се свършат. Да. Господин Джевелеков, там, където ви прекъснах, може би да продължите с този портал. Само да добавя, че имаме двама пътешественици във времето. Единият е героя на Велислав Павлов, който пътува от 2019-та в 79-та, но има един друг ексцентричен учен физик, в чиято роля ще видим Александър Кънев, ново лице за българското кино. Прави страхотна роля също. Той пък от 1979-та отива в 2019-та. Двама пътешественици има във времето. И веднага се сещам аз за ефекта на пеперудата. Вие се опитвате да промените по някакъв начин хода на времето, доколкото ви разбирам, някакво събитие в миналото да не се случи в настоящето, само че не се ли обърква точно по този начин историята? За онзи ефект на пеперудата. Променяме нещо в миналото. И какво? Да, тази опасност стои. Аз не мога да ви разкажа точно какво, но нещата жалко. Не се объркват, но така, това не е лесно. Да, оказва се, че не е лесно и че има последствия. Така. А кое е трудното тогава да го разкажеш този филм, когато го разказваме в две различни епохи? Първо за ефекта на пеперудата да допълня, че оказа се, правейки проучвания за сериала, който ще снимаме, че има стотици филми и сериали на темата пътешественици във времето. То е нещо като жанр. И има особен акцент върху този ефект на пеперудата. Нашия герой се връща 40 години назад, за да предотврати трагично събитие, свързано с неговия баща. И около това събитие е заплетена криминалната нишка в сериала. Трябва да се каже, че освен една кримка, която
дава тяга в всичките 6 серии. Има привкус на жанра приключенски филм. Има много музика. И се потапяме в 79-та, която, макар и само 40 години назад, можем да наречем епоха. Да. Назад. Аз затова ви попитах. Ние сега и виждаме кадри от заснемането на филма. Вече се върти и трейлър. Как се преобръща всичко около нас? Как се преобразява София в тези две епохи? Ами, София се преобразява трудно. Това си мислехме, нали, гледаме другите филми. Примерно в Щатите, като има филм, който е Машина на времето, те не пипат нищо, а при нас всичко е променено. И беше огромна ролята на художниците във филма. Георги Димитров, художника на филма, направи чудеса. Продуцентски екип и организаторите също. Това са много десетки соцвозила, будки, завесници, старите бакалии с техния лук и стоки. И така, мисля, че си свършиха много добре работата художниците. Разбира се, и оператора Мартин Балкански свърши чудесна работа. Господин Павлов, вие изпълнявате мечтата на мнозина да се върнат назад във времето, да направят нещо отново, да го преживеят. Вие как се чувствахте като пътешественик така? И вашия герой? Да, тая мечта предполагаме това да се върнеш в детството си. Да. Може би да. Да. Ами, има винаги някакво чувство на носталгия. Това е, човек винаги си спомня някакси с много мило чувство от това време, като е бил дете. Защото света изглежда по абсолютно друг начин. И така че да, някакво чувство на носталгия е мило чувство е това. И понеже аз го помня това време някакси, 79-та година, аз така горе-долу на едни години с героя. Там има един герой, който ми играе мен. Да, беше много интересно. Интересно просто да видя и костюми. Т.е. ние сме с такива костюми, които са страхотни. И въобще и работата на художниците, някакси цялата тая атмосфера. Имаше голяма прилика на моменти, да. И кой е по-силния, коя е по-силната сюжетна линия? Тази криминалната или, казах вече, и любовната? На вас кое повече ви хареса? Ами, не знам коя е по-силна. Те, като че ли така, са по-равно застъпени. То трябва да има любов в единствена линия, нали? Разбира се. Особен микс жанров се получи, защото освен кримка, приключенски и пътешественици във времето, основната среда, в която неговия герой отива да разследва кримката, е българската естрада. И ние се потопихме в естрадата от онова време и зрителите ще могат да чуят много-много песни от онова време, което пък до голяма степен е заслуга подбора на тези песни на композитора Петко Манчев, който не само направи селекцията на тези песни, но и сам написа някои, които са в духа на българската естрада. И е много интересно да се потопи човек. Ние имаме един музикален конкурс, който е сравним с Златния Орфей. В филма го възкресяваме, да. Възкресяваме го. И любопитни неща се случват. Мария Илиева се превъплъщава в ролята на Йорданка Христова. Ще видим Орлин Горанов също така. И Георги Минчев. Като млади, да, от това време. А вие се влюбвате в певица ли сега? Разкажете ни малко. Е, в певица. Естествено. Да. Става дума за толкова, да. Тя се влюбва в мен. Тя красива история. Аз от това, което съм гледал до сега, някакси въобще филма предизвиква чувства. И усмивка, и някакси чувство на нежност. Въобще мисля, че
че има такава атмосфера. Имаше ли поле за импровизация? Както видяхте, тук се случват всякакви неща. И аз си правя каквото си искам в това пространство. Тук обаче режисьора дали възможност за някаква импровизация на терен? Ами, да, ако реша да не го питам и се получи добре, е добре. Ако не се получи добре, се прави дубъл. Това е то, така става. Еми, той тук се опитахме да направим дубъл, да. Понякога се получава, понякога не, но не, не мога да си кажа импровизация. Ние им работихме по много стриктна, много стриктна схема. Бяхме минали доста от нещата и тези най-сложните неща, сцени, бяхме направили репетиции, така че работихме доста стегнато, за да има, разбира се, и някакви моменти, за да може да си позволим на импровизации. Когато... Като гледам и актьорски състав, категорично това е било изключително на професионално ниво, но в филма е последната филмова роля на незабравимата Татяна Лолова и образът ти е написан специално за нея, нали така? Ще я видим да. В ролята на? В ролята на една буржуазна дама през социализма, която е намирала начин да живее. Тя става хазяйка на неговия персонаж, на пришелец от 2019-та. Да, за съжаление, Таня няма да може да види премиерата на порталът. Липсва ни много, направи една изключителна роля. А може би някой от някой портал ще го види? Не, не, тя със сигурност ще го гледа, но от друга, да. Благодаря ви много. Чакаме с нетърпение. Скоро по БНТ. Колко скоро няма да ви кажем, уважаеми зрители. Още малко търпение. Айте първа в ефира на БНТ ще разказваме още за този филм, защото вярвам, че се заслужава да се види. И има защо наистина да проявим още малко търпение. Благодаря ви и успех. И до нови срещи. Финала на днешното предаване е запазен за един сюжет, който ви разказахме в социалните мрежи и малко тема с продължение от преди дни. Става дума за една дупка, която предизвика най-малко проблеми на шофьорите в Пловдив. Вижте. Според закачките в социалните мрежи, тази дупка в Пловдивския район Северен е толкова дълбока, че води направо в Китай, на пазара в Ухан. А според Никола Христов, който живее наблизо, дупката може да отвори друга в личния му бюджет на стойност поне 3000 лева. Защото една джанта е 1000 лева. Гумата е 800 лева. Ремонта, да не говорим, че шарнири на крайници, пази Боже. А за тази дупка на булевард Александър Стамполийски в район Южен вече е подаден сигнал на телефон 112. За нея са алармирали именно от сервиза за гуми в съседство, въпреки че всеки ден тя им води клиенти. Горе-долу един месец са тези дупки и всеки ден хората идват масово тук с пукани джанти, с скъсани гуми. Подарахме един път сигнал, но явно някой нищо не е обърнал внимание. Всеки ден масово ни идват клиенти с проблеми от дупките. До следващия светофар асфалтът е пропукан на още няколко места. А когато дупките се напълнят с вода, шофьорите не могат да ги видят. В такъв момент щетите за преминаващите може да са големи. Примерно имаме вчера един случай. Едната гума струва 600 лева. И момичето и се плачеше направо. Гумата, джантата й беше разцепена. Сложна е ситуацията и в район Централен, защото голяма част от настилката е паваш. То завижда и паветта криви. Насякъде има дупки. Насякъде има ремонти. Да се надяваме, че ще приключат и някога. И да няма след ремонта пак ремонт. В този район тази година вече веднъж са правени аварийни улични ремонти. Това е струвало 80 000 лева, а целият бюджет на Централен за ремонти, но и благоустрояване на района е 600 000 лева. В средата на април ще има нова акция. По-съществени проблеми имаме с паважни и калдарамини настилки, тъй като буквално там проблемите са ежедневни. Ако днеска едно-две павета излезат, в рамките на един ден дупката става над квадрат. Но успяваме поетапно да отремонтираме тези настилки, за да може цялата инфраструктура да бъде в едно експлоатационно състояние. Попълването на уличните дупки ще продължи ударно, когато температурите се покачат. Асфалтови настилки в дъждовно и влажно време няма как да полагаме, тъй като това е изключително нетрайно. Шесте района на Пловдив имат одобрени бюджети за общо над 5 милиона лева. Сумата обаче е крайно недостатъчна, защото освен улични ремонти, тези средства включват още изграждане на детски площадки, тротуари, фитнеси на открито. Много улици пък се нуждаят от цялостна реконструкция.
Ремонта се отлага малко във времето. Ще видим кога. Без да отлагаме обаче, следва след малко 100% будни и 100% будните Мария и Стефан. Здравейте! Ами 100% будни, хубаво, че го повтаря, защото най-вероятно можеше и да сме на 80. Защо пък на 80% ли? Защото Христина Христова се обляква в червено. На червено! Добре, да не губим време, да започнем с темите. Сиамга или корал е това, само да кажа. Продължаваме напред. Сиамга или корал в никакъв случай. По-скоро е нещо друго. Цвят от красива червена роза. Но ние днес, скъпа моя, ще си говорим за това какво е да си брейн профайлър и има ли той въобще почва у нас. На гости по тази тема ще са ни Полина Коцева и Иво Илиев, с които ще си говорим по това. Футуролога доцент Мариана Тодорова при нас, знаеш, всеки петък. Тя днес ще ни разкаже, малко ми е странна темата, но за интернет на нещата. Какво е това, как работи въобще и това ли е бъдещето в крайна сметка, ще разберем от нея. Георги Блажев и Гергана Туриска ще ни представят и заживели обидено сборник от 18 хумористични разказа, чиято единствена цел е да ви разсмеят и да ви припомнят, че независимо каква трагедия ви се случва, все още сте тук и имате пари за пица. 9.00 ние приключваме, започваме веднага след времето по БНТ, 100% будни. Благодаря ви. 9.00 е. Румен Йовчев е в студиото с важното по света и у нас до понеделник, 5 минути преди 6.